52. Юсен Луи, Париж. Лунната светлина проникваше през прозореца и обагряше в бледо синьо събраните на клуб сатенени чершафи в огромното легло на Мартин Ландесман. Зои лежеше много спокойно, заслушана в свистенето на водата от ранния сутрешен трафик по Сена. Двама пияни любовници се караха някъде. За момент дъхът на Мартин пресекна, но после нормалното му дишане се възстанови. Зои погледна часовника на масичката до леглото. Часът беше същият, както и последния път, когато провери. 3.28. Тя внимателно погледна Мартин. След като се бяха любили за втори път, той се беше отдръпнал в своята половина на леглото с съпружеска дискретност и доволно бе потънал в дълбок сън. Не беше сменил позата си почти час. Гол до хълбоците, той лежеше по корем, краката му бяха заели положение, подобно на бягане, а едната си ръка бе протегнал към Зои с купнеж. В съня лицето му излъчваше определено детска невинност. Зои се почувства принудена да извърне поглед. Кавгата на любовниците на улицата беше спряла, заменена от мъжки гласове, мърморещи нещо на немски. Няма нищо, каза си тя. Само смяната на охраната на Центрум Секюрити в 3.30 ч. Не мисли за телохранителите, беше и напомнил Габриел последната вечер в Хайгейт. Ние ще се погрижим за тях. Трябва да мислиш единствено за Мартин. Мартин е твоя отговорност. Мартин все още не беше помръднал. Нито пък Зои. Само часовникът. 3.32. Започнеш ли веднъж, движи се тихо и бързо. Не се оглеждай като среднощен крадец. Тя затвори очи и си представи къде се намират четирите предмета, които й трябваха, за да изпълни задачата. Два от тях, мобилният и телефон и флашката, бяха пъхнати в ръчната й чанта, която лежеше на пода до леглото. Телефонът на Мартин все още бе на масата в трапезарията, а лаптопът му – на кухненския плот. Представяй си движенията на тялото си, преди да ги направиш. Щом занесеш телефона и компютъра на безопасно място, следвай инструкциите ми стриктно и Мартин няма да има повече тайни. Тя бръкна в чантата си, взе телефона си и флашката и безшумно се измъкна от леглото. Дрехите й лежаха разпръснати на пода. Без да им обръща внимание, с тихи стъпки се отправи към вратата. Сърцето й се блъскаше лудо в гърдите и тя пристъпи в вестибюла. Въпреки че Габриел я бе предупредил да не го прави, не можа да устои и хвърли един последен поглед на Мартин. Изглежда, той още спеше дълбоко. Тя притвори вратата и тихо се запромъква из апартамента към трапезарията. Чиниите още бяха на масата, също и телефонът на Мартин. Зои го сграбчи и тръгна към кухнята, като междувременно набираше от собствения си телефон. Габриел отговори при първото позвъняване. Затвори телефона. Брой до 60. После се залавя и за работа. Връзката прекъсна, когато Зои влезе в кухнята. В тъмнината можеше да види само силуета на черния солни вайо в края на плота. Мартин бе оставил компютъра си в режим на готовност. Зои веднага го изключи и включи флашката в един от входовете. После взе нокията отново и се взря в екрана, като тихичко си броеше. 25. 26. 27. 28. Звезда, звезда, звезда. След като прекъсна разговора с Зои, Габриел бързо информира останалите от екипа, че операцията е в действие. На този етап само Мордекай имаше поставена задача, която изискваше просто да натисне бутона за включване на устройството на седалката до себе си. По същество това беше клетъчна антена в куфър, която имаше за цел да излъже телефона на Мартин, че работи в обичайната си мрежа, докато всъщност работеше в мрежата на службата. Сигналът, който издаде при насочването и към сградата на Кедио Бурбон номер 21, щеше временно да прекъсне всякакви клетъчни услуги на Юсен Луи. В този момент причиненото неудобство за клиентите на френските телекомуникации беше най-малката грижа на Габриел. Той стоеше до прозореца на тайната квартира, взираше се в тъмните прозорци на спалнята на Мартин Ландесман и тихо броеше на ум. 57. 58. 59. 60. Сега, Зои, сега. Звезда, звезда, звезда. Като подаден знак, Зои започна да набира номер от телефона на Мартин. Този номер беше набирала стотици пъти в обезопасената къща в Хайгейт. Номер, който знаеше като своя собствен. След като въведе и последната цифра, натисна бутона за избиране и вдигна телефона към ухото си. Чу се единичен тон за позвъняване, последван от няколко кратки пиукания. Зои погледна екрана.
Появи се диалогов прозорец, питащ, иска ли да приеме обновяване на софтуера. Тя веднага натисна да. След няколко секунди се появи ново съобщение, извършва се прехвърляне. Зои внимателно сложи телефона на плота, после включи компютъра, като задържа клавиша F8. Вместо да се включи както обикновено, компютърът автоматично зареди системното меню. С едно натискане тя позволи промяна на системните настройки и въведе команда компютърът да започне да използва софтуера от флашката. Това стана без проблеми и след секунди на екрана се появи прозорец с съобщение, че прехвърлянето се изпълнява. Поради големия обем на прехвърлената информация, всяка частица информация от хард диска на Мартин, прехвърлянето щеше да отнеме час и 15 минути. За съжаление, трябваше да остави флашката на компютъра и да дойде отново в кухнята, когато задачата се изпълнеше. Тя намали яркостта на монитора на лаптопа и отново взе телефона на Мартин. Актуализирането на софтуера бе завършено. Беше необходимо само да изключи телефона и след това да го включи отново, за да се инсталира софтуерът. Направи го и после бързо провери списъка с последните разговори. Нямаше и следа от нейния разговор. Всъщност, според данните в телефона, последното набиране от него бе било в 22:18 часа. Когато Мартин се бе обадил на Моник в Женева. Последното прието повикване бе било, докато Мартин бе приготвил вечерята. Зои погледна номера. Моник. Зои върна телефона в режим на готовност и отвори хладилника. В най-горната част имаше бутилка Волвик. Тя я премести, внимателно затвори вратата и се насочи към трапезарията. Там се спря само да остави телефона на Мартин. Когато се върна в спалнята, намери вратата открехната, точно както я бе оставила. Мартин лежеше неподвижно в леглото, бледата кожа на тялото му блестеше на лунната светлина. Тя приседна от своята страна на леглото и пусна мобилния си телефон в чантата си. После се плъзна под сатенените чершафи и погледна Мартин. Изведнъж той отвори очи и изражението му вече не бе по-детски невинно. Започнах да се тревожа за теб, Зои. Къде беше? Звезда. Дори в най-простите операции има моменти, когато времето сякаш спира. Габриел беше преживявал подобни моменти повече от всеки друг професионален разузнавач. Със сигурност така беше и в 3:36 ч. Сутринта в Париж, докато чакаше Зои Рийд, специалният разследващ кореспондент на уважавания лондонски вестник Financial Journal, да отговори на любовника си Мартин Ландесман. Габриел не уведоми Лондон за възможния проблем. Не каза нищо и на екипа си. Вместо това остана до прозореца на тайната квартира с бинокъл на очите, скяра до себе си и направи това, което всеки опитен агент прави в такива случаи. Затаидах. Тишината трая цяла вечност. По-късно, когато прегледа записите, откри, че са били само 3 секунди. Зои започна с оплакване от жестока жажда, а после игриво смъмри Мартин, че в бързината е разхвърлил дрехите и по пода. Накрая предложи няколко неща, които могат да направят, щом и двамата са будни в 3:36 ч. сутринта. Някъде вътре в Габриел се криеше обикновен човек, който отчаяно искаше да не подслушва. Професионализмът обаче не би го позволил. И той стоеше на прозореца на тайната квартира, съпругата му беше до него, а той слушаше как Зои Рийд се люби за последен път с мъжа, когато Габриел я бе накарал да мрази. Чуй как час и 15 минути по-късно Зои стана от леглото на Мартин и свали флашката от компютъра му, флаш памет, която беше прехвърлила съдържанието на хард диска на Мартин към солидната викторианска тухлена сграда в Хайгейт. Партньорите на Габриел в Лондон никога нямаше да чуят записите от нощта в Париж. Нямаха право. Щяха само да разберат, че Зои Рийд е излязла от жилищната сграда на Юсен Луи в 8:15 часа. Сутринта и се е качила на задната седалка на Мерцедес-Бенц с името Рийд на прозореца. Колата я бе закарала директно на Гар дю Нор, където отново бе посрещната от няколко просяци и наркомани, докато бързаше по край билетните гишета към чакащия влак. Един украинец с коса на ръсти и окалено кожено яке се оказа най-настоятелният и ухажор. Той най-накрая отстъпи, прокуден от мъж с къса тъмна коса и сипаничаво лице. Неслучайно именно този мъж седна до Зои във влака. Фалшивият му новозеландски паспорт носеше името на Лейтън Смит, макар истинското му име да беше Яков Росман, един от членовете на екипа на Габриел, придружаващ Зои при връщането и в Лондон.
През голяма част от пътуването тя чете сутрешната преса и с пристигането и на Сейнт Панкрас грижите за нея бяха прехвърлени отново на Мипет. Те я закараха до работа с фалшиво такси и снимаха няколко пъти влизането и в сградата. Както беше обещал, Габриел нареди да преустановят подслушването на Зои и след минута тя изчезна от глобалната разузнавателна мрежа на службата. Само неколцина членове от екипа на Шедьовър го забелязаха. По това време те вече слушаха гласа на Мартин Ландесман. 53. Хайгейт, Лондон. Компютърните мрежи и средствата за комуникация до известна степен могат да бъдат защитени от проникване. Но ако атаката се появи отвътре, чрез получаване на достъп до самите средства, тогава системата е почти беззащитна. Само с няколко реда на добре изобретен програмен код мобилният телефон и лаптопът могат да бъдат убедени да предадат най-умело пазените тайни на собственика си и да продължат да го правят месеци и години наред. Машините са съвършените шпиони. Не изискват нито пари, нито прикритие, нито любов. Мотивите им не подлежат на съмнение, защото просто нямат такива. Те са надеждни и готови да работят извънредно. Не се депресират, не прекаляват с алкохола. Нямат съпрузи, които да ги гълчат, или деца, които да ги разочароват. Никога не са самотни или оплашени. Не се изхабяват. Остаряването е единствената им слабост. Най-често се отказват от тях просто защото се е появило нещо по-добро. По своето естество разузнавателната кампания срещу Мартин Ландесман, макар и с мащаб, който спираше дъха, беше рутинна за шпионажа през 21 век. Отмина времето, когато единствената възможност за подслушване на някого се състоеше в поставяне на радиопредавател с батерии в дома или офиса му. Сега обектите с готовност носеха предаватели под формата на собствените им клетъчни телефони или други мобилни устройства. Разузнавачите не бе нужно да презареждат батериите, защото следените го правеха сами. Не беше необходимо и оперативните работници да прекарват безкрайно монотонни часове, слушайки записите, след като сега материалите, получени по безжичен път, можеха посредством интернет и компютър да бъдат изпратени навсякъде по света. При операция Шедьовър тези компютри бяха поместени в тухлена викторианска къща, намираща се в края на тиха задънена улица в лондонския район Хайгейт. След непрестанната работа в подготовка за операцията в Париж, Габриел и екипът му неуморно подреждаха и анализираха необятната информация. Само за миг животът на един от най-изолиралите се световни бизнесмени се бе превърнал в отворена книга. Или както Узинавот обясни на премиера по време на седмичната им закуска, където и да отиде Мартин, ние сме с него. Слушаха телефонните му обаждания, четяха електронната му поща, тихо надничаха през рамото му, докато сърфираше в интернет. Заедно с него договаряха сделки, обядваха с него и ходеха на коктейли, пъхнати във вътрешния му джоб. Спяха заедно с него, къпеха се с него, правеха упражнения заедно и дочуха кавга с Моник относно честите му пътувания до Париж. Придружиха го на полета до Стокхолм и бяха принудени да издържат заедно с него мъчителна Вагнерова вечер. Във всеки момент знаеха къде на планетата се намира и ако беше в движение, дори знаеха скоростта, с която се движи. Откриха, че Свети Мартин обича да прекарва много време сам в офиса си във Вила Елма, скъпо обзаведено помещение в югоизточната част на имението, с изглед към Женевското езеро, точно на 377 метра над морска височина. Получаването на огромно количество разузнавателни данни може да доведе до едно явно неудобство, възможно е жизнено важна част от пъзела да бъде погълната от пороя безполезна информация. Габриел се опитваше да избегне тази опасност, като реши поне половината от екипа да работи върху истинската ценност от парижката операция – лаптопа на Мартин. Разкритата информация не се ограничаваше до материалите в компютъра по време на операцията в Париж. Всъщност, поради проявената изключителна инженерна сръчност, компютърът автоматично изпращаше актуализация всеки път, когато бяха добавени или премахвани данни. Това означаваше, че всеки път, когато Мартин отвореше документ, го отваряше и екипът на Габриел. Дори настроиха компютъра да предава видео от вградената му камера на 30-минутни интервали. По-голяма част от видеото беше без картина и звук. Но всеки ден за около час, когато Мартин работеше, изглеждаше, сякаш наднича директно в обезопасената къща в Хайгейт, наблюдавайки как екипът на Габриел тършува и с тайните на живота му.
Съдържанието на компютъра на Мартин беше кодирано, но защитата бързо падна под вещите ръце на двамата гении от техническия отдел. Веднъж пробили външната стена, компютърът бързо избълва хиляди документи, които извадиха наяве всички дела на империята на Ландесман. Въпреки че за конкурентите на Мартин тази информация би струвала милиони, за Габриел нямаше особена стойност, защото не даваше никаква допълнителна информация за връзката между Global Vision Investments и Кеплер Верк или за предмета на тайната търговия между Кеплер и ранците. Габриел от опит се бе научил да не се съсредоточава върху това, което е видимо в компютърната памет, а върху това, което вече не е там, временните файлове, които се носеха като духове из хард диска, и стритите документи, които бяха живели кратко, преди да бъдат изхвърлени в кошчето. Файловете никога не са напълно изтрити от компютъра. Точно както радиоактивните отпадъци, и те живеят вечно. Габриел насочи техниците да съсредоточат усилията си върху кошчето в компютъра на Мартин, особено върху една скрита папка, която бе останала непроницаема въпреки всички опити за възстановяването й. Екипът на Габриел не работеше изолирано. И наистина, тъй като шедьовър беше международно начинание, той полученият с много труд продукт беше международно достояние. Американците получиха своето посредством безопасна връзка между Хайгейт и Гроувнър Скуер, докато британците, след множество вътрешни препирни, решиха, че Ми-6 е логичният първи получател, след като Иран беше под неговата юрисдикция. Като цяло, Грем Сеймор успя да запази надмощие в операцията и Темс Хаус остана мястото за вечерните срещи на началниците. Атмосферата остана колегиална, като изключим факта, че всяка страна имаше различни предположения за намеренията на иранците, внасяше различни стилове за анализ и различни национални приоритети. За американците и британците наличието на ядрено оръжие в Иран представляваше регионален проблем, за Израел това беше непосредствена заплаха. При съвещанията Габриел не се занимаваше с подобни въпроси, но тогава не беше и нужно. Всяка вечер последната му спирка в Темс Хаус беше стаичката без прозорци на Найджел Уиткон, на когото бе поверено наблюдението на Зои Рид. Въпреки потенциалните опасности при наблюдаването на британски журналист, Уиткон прие задачата без възражения. Както повечето участници в шедьовър, той също бе започнал да си пада по Зои и с удоволствие прие възможността да й се възхищава още няколко дни, макар и отдалеч. Докладите от ежедневните наблюдения свидетелстваха за липса на нарушения от нейна страна или на доказателства за такива. Всеки път, когато Мартин се свързваше с нея, тя надлежно докладваше. Дори препрати на Ми-5 кратко съобщение, което Ландесман бе оставил на телефонния и секретар. «Какво е казал?» попита Габриел. «Обичайното. Присъствието ти ми беше много приятно, скъпа. С нетърпение чакам да те видя в Женева другата седмица, скъпа. Нещо за някаква рокля. Тази част не я разбрах». Уиткон подреди листовете по малкото си директорско бюро. «В даден момент е нужно да решим дали трябва да посети приема на Мартин, или вместо това внезапно да бъде съборена от свински грип. Знам, Найджел. Може ли да споделя мнение? Ако настояваш. Свински грип. А ако нейното отсъствие стане причина Мартин да заподозре нещо? По-добре подозрителен Мартин Ландесман, отколкото мъртъв репортер. Това ще е зле за кариерата ми». Когато Габриел се върна в къщата в Хайгейт, беше вече почти полунощ. Намери екипа потънал в работа, а в кодираната си пощенска кутия, интригуващо съобщение от булевард Цар Саул. Изглежда, че един стар познат от Париж искаше да поговорят. Докато четеше съобщението за втори път, Габриел си заповяда да остане спокоен. Да, бе възможно да търсят точно това, но можеше и да не е нищо особено. Грешка е, помисли си той. Загуба на време, с което не разполагаше. Но бе възможно късметът да му се е усмихнал за пръв път, откакто Джулиан и Шарлот се бе появил на скалите в Корнуол с молбата да намери липсващия портрет от Рембрандт. Някой трябваше да провери. Но с възложената му отговорност за шедьовър, трябваше да е някой друг, а не самият той. Всичко това обясняваше защо Ели Лавон, майстор на проследяването, археолог и търсач на заграбени по време на Холокоста ценности, се върна в Париж рано на следващата сутрин. И защо, малко след 1 час след обед, той вървеше по Рю де Розие, на 20 крачки след ревностната пазителка на спомени Хана Вайнберг. 54.
квартал Маре, Париж. На ъгъла тя зави порилпава и хлътна в жилищната сграда на номер 24. Лавон два пъти обходи улицата по дължина в търсене на доказателство за следене, а след това пристъпи към входа. Надписите сочеха, че обитателят на апартамент 4Б се казва Мадам Бертран. Лавон натисна звънеца и любезно се показа пред охранителната камера. Да. Бих искал да видя Мадам Вайнберг, моля. Настъпи тишина. Кой сте вие, мусю? Името ми е Ели Лавон. Аз съм. Знам кой сте, мусю Лавон. Един момент. Устройството на входа тихо измърка. Ели прекоси влажния вътрешен двор, влезе в фоайето и се заискачва по стълбите. На площадката на четвъртия етаж, с кръстила ръце, стоеше Хана Вайнберг. Тя покани Лавон в апартамента си и тихо затвори вратата. След това се усмихна и учтиво протегна ръка. За мен е чест да се запознаем, мусю Лавон. Както може би предполагате, вие имате много почитатели в центъра Вайнберг. Чест е за мен, смирено каза Лавон. Наблюдавах ви от разстояние. Вашият център върши невероятна работа тук, в Париж. Бих добавил, при изключително трудни обстоятелства. Правим каквото можем, но се боя, че не е достатъчно. В погледа й се прокрадна тъга. Толкова съжалявам за случилото се във Виена, мусю Лавон. Взривът покруси всички нас. Това са чувствителни въпроси, каза Ели. И за двете страни, успя да се усмихне тя. Тък му правех кафе. С удоволствие бих пинал. Тя заведе госта в всекидневната и отиде в кухнята. Лавон огледа внушителното старо обзавеждане. Той бе работил по операцията, с която бяха привлекли Хана Вайнберг в гравитационното поле на службата и добре познаваше семейната история. Знаеше и че в стая в края на коридора е окачена картина на Винсент Ван Гог, наречена Маргьорит Гаше пред туалетката си. Пропитата с кръв операция, която включваше малко познатото платно, бе едно от многото произведения на Габриел Алон, които Ели упорито се опитваше да забрави. Той пропъди спомена, когато Хана се върна с две чаши кафе с мляко. Тя му подаде едната и седна. Предполагам, че не идвате просто от любезност, мусю Лавон. Не, мадам Вайнберг. Тук сте заради документите ли? Ели кимна и отпи от кафето. Не знаех, че сте свързан с... Гласът ти потрепери. С какво? Попита той. С израелското разузнаване, каза полугласно тя. Аз ли? Наистина ли изглеждам подходящ за такава работа? Тя внимателно го огледа. Предполагам, че не. След бомбения атентат във Виена се върнах към първата си любов, археологията. В факултета на Еврейския университет в Йерусалим, но все още поддържам много контакти с разследващите обезщетенията от Холокоста. Как тогава чухте за документите? Когато сте се обадили в посолството ни тук, в Париж, оттам веднага са се свързали с един мой приятел, който работи в Яд Вашем. Той знаеше, че ще идвам в Париж по друга работа и ме помоли да ги погледна вместо него. И каква работа ви доведе в Париж? Академична конференция. Ясно. Тя отпи глътка кафе. Тук ли са документите, мадам Вайнберг? Тя кимна. Може ли да ги видя, ако обичате? Хана го погледна на дръба на чашата си, сякаш да провери достоверността на думите му, после стана и отиде в библиотеката. Когато се върна, в ръката си държеше безцветен кълъв. Лавон усети, че сърцето му започва да бие по-бързо. Това восъчна хартия ли е? Попита той колкото се може по-спокойно. Тя кимна. В този вид го получих. А документите? Вътре са. Подаде кълъфа на Лавон и каза, внимавайте, хартията е доста крехка. Ели повдигна покритието и внимателно извади три листа пелюрна хартия. После си сложи очилата, пръстите му леко трепереха и зачета имената. Кац, Штерн, Хирш, Гринберг, Каплан, Коен, Клайн, Абрамовиц, Штайн, Розенбаум, Херцфелд. Херцфелд. Задържа поглед върху имената още малко, после бавно вдигна очи към Хана Вайнберг. Откъде взехте това? Опасявам се, че не мога да ви кажа. Защо? Защото обещах пълна поверителност. Страхувам се, че не е трябвало да давате подобно обещание. Тя усети промяната в тона на Лавон. Очевидно знаете нещо за този документ. Знам. Знам, че и много хора са умрели заради него. Който и да ви е дал този документ, е в голяма опасност, мадам Вайнберг. Също и вие. Аз съм свикнала.
Тя кротко го наблюдаваше. Когато казахте, че приятелът Ядвашем ви е помолил да дойдете тук, това истината ли беше? Ели се поколеба? Не, мадам Вайнберг. Не беше. Кой ви изпрати? Общ приятел. Лавон вдигна листа. Той трябва да знае името на човека, дал ви това. Морис Дюран. С какво се издържа мусю Дюран? Собственике на малко магазинче за антикварни научни уреди. Каза, че бил намерил документите, докато поправил един телескоп. Наистина ли? Попита Ели скептично. Доколко го познавате? През годините съм работила много пъти с него. Тя кимна към кръгла дървена масичка, върху която бяха наредени няколко дозини старинни лорнети. Те са ми нещо като страст. Къде е магазинчето му? На 8-ма улица. Трябва незабавно да го видя. Хана Вайнберг се изправи. Ще ви заведа. 55. Рюдио Мироменио, Париж. Центърът Вайнберг се намираше точно зад ъгъла на Рюди Розие. Хана и Лавон се спряха там само да направят няколко копия на списъка и да ги заключат. После, с добре скритие в кожената чанта на Лавон оригинал, те се качиха на метрото до Рюдио Мироменио и повървяха 2 минути до научни антики. На табелата на вратата се четеше отворено. Лавон отдели минутка да се полюбува на витрината, преди да пробва вратата. Беше заключено. Хана звънна на звънеца и те бяха незабавно приети. Човекът, който ги чакаше, беше с височината и теглото на Лавон, макар във всяко друго отношение да бе негова пълна противоположност. Ако Лавон беше семпло облечен с няколко ката неугледно измачкани дрехи, Морис Дюран носеше елегантен син костюм и широка винено-червена вратовръзка. Ако косата на Ели беше рядка и рошава, то тази на Дюран бе монашески късо подстригана и сресана. Той учтиво целуна Хана Вайнберг по двете бузи и протегна към Лавон изненадващо силна ръка. Когато я пое, Ели изпита неприятното чувство, че е наблюдаван от професионалист. И ако не бъркаше, Морис Дюран се чувстваше по същия начин. Имате хубав магазин, мусю Дюран. Благодаря, отговори французинът. Това е моето убежище при буря. Каква е тази буря, мусю? Съвременност, отговори веднага Дюран. Лавон се усмихна съпричастно. Опасявам се, че аз се чувствам по същия начин. Наистина ли? В каква сфера работите, мусю? Археология. Колко интересно! Възкликна Морис. На младини много се интересувах от археология. Всъщност, дори мислех това да уча. И защо не сте го сторили? Заради мръсотията. Ели повдигна вежди. Страхувам се, че не обичам да си цапам ръцете, обясни Дюран. Това би било пречка. Доста голяма, мисля, добави французинът. В коя област сте специалист, мусю? Библейска археология. По-голяма част от работата ми е в Израел. Очите на Морис светнаха. В светите земи. Ели се поколеба, после кимна. Винаги съм искал да ги видя. Къде работите сега? В Галилея. Морис изглеждаше искрено заинтересован. Вие вярващ ли сте, мусю Дюран? Безрезервно. Той внимателно погледна Лавон. А вие, мусю? Понякога, отговори Ели. Дюран погледна Хана Вайнберг. Онази пратка с лорнети най-после пристигна. Отделил съм най-хубавите за вас. Искате ли да ги видите сега? Всъщност, приятелят ми трябва да обсъди нещо с вас. Погледът на Дюран се върна на Лавон, като не разкриваше нищо друго, освен леко любопитство, макар че Ели още веднъж почувства, че французинът го преценява. С какво мога да ви помогна? Може ли да говорим насаме? Но разбира се. Дюран махна с ръка към врата в дъното на магазина. Лавон влезе в офиса първи и чу как вратата след него се затваря. Когато се обърна, изражението на Морис беше далеч по-неприветливо, отколкото само минута по-рано. За какво е всичко това? Ели извади калъфа от восъчна хартия от чантата си. За това. Очите на Дюран не се отместиха от лицето на Лавон. Дадох документите на мадам Вайнберг, при условие, че ме държи на страна. Тя се опита, но аз я убедих да промени мнението си. Трябва да сте много настоятелен. В действителност не беше трудно. Трябваше само да й обясня колко хора са били убити заради тези 3 листа хартия. Изражението на Дюран остана непроменено. Повечето хора биха се чувствали неудобно да чуят нещо подобно, каза Лавон. Вероятно не се плаша лесно, мусю.
Ели прибра кълъфа в чантата си. Разбрах, че сте намерили документите в телескоп. Беше екземпляр от 18 век. Месинки дърво. Марка Доланд, от Лондон. Странно, каза Лавон. Защото аз знам, че съвсем доскоро са били скрити в картина на Рембрандт, наречена портрет на млада жена. Знам още, че картината е била открадната и при кражбата един човек е бил убит. Но не за това съм тук. Не знам как сте се здобили с тези документи, но трябва да сте наясно, че има много опасни хора, които ги търсят. Те смятат, че документите все още са в картината. Ели замълча. Разбирате ли какво се опитвам да ви кажа, Мусю Дюран? Мисля, че да, отвърна предпазливо Морис. Но не знам нищо за картина на Рембрандт или на някого другиго. Сигурен ли сте, Мусю? Опасявам се, че да. Вероятно подочувате разни неща от време на време. Или имате приятели в бизнеса, които чуват разни слухове. Приятели, които може да знаят подробности за картината. Нямам навик да се събирам с търговци на картини. Те имат обичая да гледат хора като мен от високо. Лавон подаде своя визитка на Дюран. Но ако случайно чуете нещо за Рембрандт, каквото и да е, Мусю, моля ви, обадете ми се на този номер. Мога да ви гарантирам пълна конфиденциалност. Единствената ни грижа е възстановяването на картината. И внимавайте. Не бих искал да ви се случи нещо неприятно. Дюран пусна картичката в джоба си, очевидно притеснен да сложи край на разговора. Искаше ми се да можех да ви помогна, Мусю, но се боя, че не мога. Ако няма друго, трябва да се връщам в магазина. Не, няма. Благодаря ви за отделеното време. Няма защо. Морис отвори вратата. Ели тръгна да излиза, после спря и се обърна. В действителност, Мусю Дюран, има още едно нещо. Какво е то? Помнете, че Бог ви гледа. Моля ви, не го разочаровайте. Ще го имам предвид, Мусю Лавон. Звезда, звезда, звезда. Ели Лавон и Хана Вайнберг се разделиха по зрачна площад Конкорд. Хана взе метрото обратно до квартал Маре, а Лавон повървя до улица Рабле номер 3, адреса на посолството на Израел. Там, с властта, дадена му от операция Шедьовър, той инструктира местния шеф от службата да поставят охрана на Хана Вайнберг и да пратят екип наблюдатели на Морис Дюран. След това направи официално искане за кола и шофьор, за да го закара до летище Шарл Дюгол. И се уверете, че шофьорът носи пистолет, каза Лавон. Може би един ден ще мога да ви обясня защо. Ели успя да се снабди с билет за икономичната класа за полета в 20:50 часа. На Air France до Хитроу и към 23 часа вече приближаваше обезопасената къща в Хайгейт. От вратата го посрещна гледката на целия екип, който празнуваше шумно. Някой ще ми каже ли какво става? Клапани, тръби, вакуумни помпи, духала, автоклави, захранващи и изтеглящи системи, частотни конвертори, моторни картери, молекулярни помпи, ротори, магнити. Продава им центрофуги. Не просто центрофуги, каза Габриел. Свети Мартин продава на иранците всичко, което им е нужно за изграждането на заводи за обогатен уран. Аз си мислех, че денят ми е бил успешен. Ти какво откри? Нищо особено. Ели вдигна кълъфа от двосъчна хартия. Само списъка на Курт Фос с банковите сметки в Цюрих. Четвърта част. Разбулване. 56. Плейнс, Вирджиния. Фермата се намираше на не повече от 80 км западно от Вашингтон, точно там, където планинската верига Blue Ridge започва постепенно да се издига от долината Шенандоа. Жителите на спокойното градче Плейнс, разположено в близост до магистрала Джон Маршал, бяха убедени, че собственикът на този имот е някой влиятелен вашингтонски адвокат. Според тях най-вероятно той бе червив от пари и имаше куп високопоставени приятели. Така поне си обясняваха черните лимузини и лъскавите джипове, които редовно кръстосваха из градчето, понякога в най-странните часове на денонощието. През една мразовита утрин в средата на декември 10 такива автомобила се появиха в Плейнс, доста повече от обичайното. Всички те следваха един и същ маршрут, вляво по край бензиностанцията на British Petroleum и мини-маркета, сетне вдясно след железопътните релси, а после още около 2 км надолу по шосе 601.
При положение, че денят бе петък и коледните празници наближаваха, местните хора предположиха, че през почивните дни фермата ще бъде домакин на някакво вашингтонско увеселение, от онзи род приеми, където политици и лобисти се срещат, за да си разменят пари и услуги, както и да побъбрят непринудено как да си подобрят замаха на голф и да се похвалят с любовния си живот. В действителност тези слухове не бяха никак случайни. Те се разпръскваха целенасочено и методично от специален отдел към Централното разузнавателно управление, който бе същинският собственик на стопанството. На входния портал щеше месингова табела с надпис «Хюит», име, подбрано на случайен принцип от един компютър в Лангли. Зад него се простираше чакълен път, ограден от дясно от неголямо поточе, а отляво – от просторно пасище. И двете забележителности сега не се виждаха, скрити от половин метрова снежна покривка, останала от скорошните зимни вихрушки, които бяха засегнали региона и бяха парализирали федералните власти. Както повечето неща напоследък, бурята бе предизвикала ожесточени дебати във Вашингтон. Всички онези, които не вярваха в историята с глобалното затопляне, се бяха вкопчили в капризите на времето като доказателство, че са прави. От друга страна, вещателите на климатични промени твърдяха, че това е поредното свидетелство в каква огромна опасност изпада нашата родна планета. За занимаващите се професионално с шпионска дейност в Лангли и подобно разногласие не бе никак изненадващо. Те бяха свикнали на парадокса как двама души спокойно могат да разглеждат едни и същи факти, а да достигат до диаметрално противоположни заключения. Това явление всъщност бе в основата на разузнаваческото дело. И не само на него, а изобщо на човешкия живот. Към края на настлания с чакъл път, построена на нисък залесен хълм, се издигаше двоетажна фермерска къща с потъмнял меден покрив и две веранди. Кръговата алея за паркиране пред сградата бе щателно разчистена предната вечер. При все това обаче мястото не стигаше за армадата от седани и джипове, които се появяваха един подир друг. Автомобилите бяха толкова плътно паркирани един до друг, че за последния пристигнал се оказа почти невъзможно да намери пролука да стигне до входа на къщата. А това вече бе проблем, тъй като в него се возяха най-важните участници в събирането. Затова на последните пристигнали им се наложи да зарежат колата си на 50 метра от къщата и да си пробиват път през снежните преспи. Най-отпред на групата вървеше Габриел, непосредствено след него крачеше Узинавод, а зад него следваше Шамрон, хванал под ръка Римона. Появата на израелската делегация предизвика спорадични аплодисменти от голямата група гости, които вече бяха вътре. Британците бяха изпратили само двама свои представители, Греъм Сеймор от Ми-5 и Едмънд Радклиф от Ми-6. За разлика от тях, американците съвсем не бяха подходили толкова скромно. Тук бе Адриан Картер, както и Шепард Кантуел, заместник директор по разузнаването към ЦРУ. Присъстваше и техният главен експерт по иранските въпроси, Том Уокър. Имаше и човек на име Бланчард от Националната разузнавателна служба, както и някой си Редмънд от разузнавателната агенция към Министерство на отбраната. Съветът за национална сигурност бе представен от Синтия Скарборо, а от страна на ФБР бе изпратен Стивен Кларк. Как точно от бюрото бяха се умели да се здобият с покана за събитието, щеше да си остане една от многото мистерии на операция Шедьовър. Те се събраха около заседателната маса в трапезарията и всеки седна зад табелка с своето име, купчина черни оперативни брошури и чаша слабо кафе. Адриан Картер отправи няколко уводни слова и после включи проектора. На екрана се появи карта на Иран, на която бяха обозначени 4 места. Картер освети с лазерната си показалка всяко от тях и прочете наименованията им. Бушехр, Арак, Исфахан, Натанц. Ключовите градове в ядрената програма на Иран. Всички сме добре запознати с тези съоръжения, но все пак ще ми позволите накратко да ги припомня. Бушехр е местоположението на ядрената централа, изградена с германска и руска помощ. В Исфахан е съоръжението за преработка на урановите руди в газ хексафлуорид и уранов оксид. Фарак е заводът за тежка вода. А Натанц, както знаете, е местоположението на основното съоръжение на Иран за обогатяване на уран. След тези думи той направи пауза и после добави, или поне така твърдят. Адриан свали лазерната показалка и се обърна към аудиторията.
Нашите правителства отдавна подозират, че въпросните четири града са само върхът на айсберга и че Иран междувременно изгражда цяла верига от подземни и тайни съоръжения за обогатяване. А сега, благодарение на нашите приятели от Тел-Авив, изглежда, вече разполагаме и с доказателство за тези опасения. И по всичко личи, че председателят на Global Vision Investments, Мартин Ландесман, е помагал на иранците в този процес. Картер изгледа израелската делегация. През последните 72 часа всички ние разглеждахме едни и същи разузнавателни данни за Ландесман. Трябва да подчертая обаче, че преди всички нас точките успя да свърже Римон Аштен. За онези, които я виждате за пръв път, Римона е майор от запаса към израелските въоръжени сили, превъзходен полеви агент и един от най-опитните анализатори на информация в цялата страна. Трябва също така да знаете, че не им Войчо е не друг, а самият Ари Шамрон. В този смисъл бих посъветвал всички да внимават в картинката. Шамрон се усмихна и впери поглед в племенницата си, докато тя заемаше мястото на Картер. Без да каже и думичка, тя прехвърли към следващия слайд на екрана. Отново бе карта на Иран. Този път обаче бе обозначено само едно място. Свещеният град Кум. Звезда, звезда, звезда. Именно град Кум доказва, че молите ни лъжат, започна Римона. Именно той разпръскваше всички неоснователни надежди, че иранската ядрена програма би могла да има и друго, невоенно приложение. Защо иначе ще им трябва така усърдно да крият тайно съоръжение за обогатяване на уран толкова дълбоко в планинската пустош? И защо ще отказват да отворят вратите на съоръжението пред ядрената хрътка на ООН, Международната агенция за атомна енергия? По отношение на Кум обаче отново и отново се удря на камък, припомни им тя. Съоръжението там е планирано да побере не повече от 3000 центрофуги. И ако тези центрофуги са стандартното иранско производство и редно, тогава Кум би могъл да осигурява уран за производството на не повече от една бомба на всеки 2 години. А това съвсем не би било достатъчно, за да успее Иран да се превърне в пълноправна ядрена сила. Което пък би означавало, че от Кум няма особена полза, допълни Римона. Освен ако, разбира се, не съществуват и други места като него. Други тайни съоръжения за обогатяване, разпръснати из страната. При 2 съоръжения с 6000 синхронизирани центрофуги и редно вече ще може да се произвежда достатъчно обогатен уран за производството на по една бомба, всяка година. Ами ако разполагат с 4 съоръжения и 12 000 центрофуги? Или пък с 8 съоръжения и 24 000 центрофуги? Отговор тук даде Том Уокър, който заемаше в управлението същия пост като Римона. В такъв случай Иран ще може да произвежда достатъчно уран, за да се здобие с ефективен ядрен арсенал за броени месеци. Биха могли да изпъдят инспекторите на Международната агенция за атомна енергия и да започнат ядреното си въоръжаване. А ако веригата от подобни тайни съоръжения е скрита под земята, тогава сме почти напълно безсилни да ги възпрем. Точно така, потвърди Римона. Ами какво би станало, ако техните центрофуги не са разнебитени и ненадеждните некии като Ир-1, а вместо това са като моделите Р-2, които използва Пакистан? Или пък ако са по-добри от пакистанските? Какво би станало, ако са с европейски дизайн, калибрирани според най-високите достъпни стандарти, и са произведени при условия, където крайният продукт не е замърсен от прах или отпечатъци от пръсти? Този път отговори Едриан Картер. В такъв случай съвсем скоро можем да се озовем на мушката на един ядрен Иран. Именно. Аз се опасявам, че нещата вървят тъкмо в тази посока. Докато цивилизованият свят дискутира, умува, отлага и кърши пръсти, иранците тихомълком разработват отколешните си ядрени амбиции. Лъжат, блафират, отлагат чак до прага на въоръжаването с ядрено оръжие. И на всяка стъпка в този процес подкрепа им оказва Мартин Ландесман. Той не само им продава центрофуги. Продава им така необходимите помпи, вентили и вакуумни тръби, които свързват центрофугите в система. Накратко, Мартин Ландесман снабдява Ислямска република Иран с абсолютно всичко, нужно за построяването на заводи за обогатяване на уран. И как го прави? Запита Едриан Картер. Ето така, отговори Римона. Звезда, звезда, звезда. Следващата карта на екрана изобразяваше територията на цяла Евразия, от бреговете на Западна Европа до Японско море. Из Германия, Австрия, Швейцария и Белгия имаше съзвездие точици, представляващи над десетина индустриални и технологични компании.
Една от тях беше Кеплерверк, базирана в Магдебург. Всички фирми бяха свързани с точкови линии, водещи към китайския град Шънджън, където бе седалището на компания Хардуер и оборудване ХТ. И познайте сега кой е собственик на Хардуер и оборудване ХТ, обърна се към аудиторията Римона. Global Vision Investments, отговори Едриан Картер. С помощта на редица фирми и филиали, служещи като параван, естествено, добави Римона с сардонична усмивка. Освен това господин Ландесман си има и могъщ партньор в лицето на една китайска компания за рискови инвестиции с седалище в Шанхай. Смятаме, че тази компания е просто фасада, зад която се крие Министерството на държавната сигурност. Тоест, китайските тайни служби, измърмори Стивен Кларк от ФБР. Точно така. Римона се приближи до картата. Операцията на Ландесман много прилича на иранската ядрена програма, която обслужва. Тя е разпръсната, добре покрита и подсигурена с куп двойни филиали и резервни защити. А най-хубавото от всичко е, че Свети Мартин се оказва напълно недосегаем, понеже цялата верига с доставки е базирана на технологии с двойна употреба, а продажбите се извършват чрез фирми-посредници. Мартин е твърде хитър, за да продава центрофуги директно на иранците. Вместо това той доставя отделни компоненти за хардуер и оборудване ХТ. А китайците, на свой ред, продават готовите продукти на търговски дружества в Дубай и Малайзия, които пък ги препродават в Иран. Имате ли информация от колко време продължава всичко това? Запита Синтия Скарборо от Съвета за национална сигурност. Точна информация, не. Но можем да предположим. Знаем, че Ландесман е закупил Кеплерверк през 2002 година и скоро след това е започнал да добавя други европейски технологични фирми към своето портфолио. Значи говорим за години, вметна Скарборо. Няколко години, повтори Римона. Което означава, че има вероятност тази тайна мрежа от съоръжения за обогатяване поне частично вече да е завършена? Хипотетично, да. Освен това поведението на Иран напоследък потвърждава тази възможност. Какво поведение? Ами, първо, изровили са в планините си тунели като картици. Собствените ви сателитни снимки показват, че иранците прехвърлят все по-голяма част от ядрената си програма под повърхността на Земята. И това не е само в Кум. Тунелни комплекси има още и в Исфахан, и в Натанц. Понастоящем работят и по няколко други площадки, сред които Метфас, Ходжир и Парчин. Да дълбаеш тунели през планините не е шега работа. И със сигурност не е евтино. Според нас причината да го правят е очевидна. Да скрият заводите си и да ги предпазят от нападение. Друго. Запита Шепард Кантуел от ЦРУ. Натанц, отвърна Римона. Какво за Натанц? Иранците са преместили в надземни складове почти 2 тона ниско обогатен уран, т.е. буквално цялата си наличност. Сякаш ни провокират да ги нападнем. За какво им е притрябвало да поемат подобен риск? Допускам, че имате хипотеза. Икономиката на Иран е на системи. Техните младежи не могат да търпят повече и са готови да умрат, протестирайки по улиците. Струва ни се, че молите не биха имали нищо против да бъдат атакувани и да използват това, за да възстановят легитимността си пред иранския народ. Но дали действително ще са склонни да загубят 2 тона ниско обогатен уран с толкова лека ръка? Напълно е възможно, ако другите им тайни съоръжения работят на пълни обороти. В такъв случай една атака срещу Натанц би им предоставила оправдание да изхвърлят наблюдателите на ООН и да преосмислят подписа си под договора за неразпространение на ядрено оръжие. Което пък ще им отвори вратите да си набавят свободно ядрен арсенал, отбеляза Синтия Скарборо. Подобно на севернокорейците. Точно така, госпожо Скарборо. В такъв случай какво предлагате? Римона изключи проектора. Да ги спрем, разбира се. 57. Плейнс, Вирджиния. Във всяка подобна среща настъпва момент, когато хората, които събират информация, се отделят от хората, чиято работа е да я анализират. Този миг настъпи в края на изложението на Римона, когато Едриан Картер внезапно се изправи и започна разсеяно да потупва джобовете на сакото си, търсейки лулата си. Заедно с него се изправиха още 4 мъже и го последваха през вестибюла към всекидневната. Няколко дървени цепеници пукаха в откритата камина. Шамрон сгря покритите си с старчески петънца ръце на огъня и после се отпусна в най-близкото кресло.
Навод седна до него, докато Габриел остана прав, крачайки бавно по край стената на помещението. Греъм Си и Мори Картер седнаха в двата противоположни края на едно канапе. Си и Мори изглеждаше, сякаш ще позира за реклама на мъжки костюми, а Картер приличаше на лекар, комуто предстои да съобщи фатална вест на свой пациент. Още колко? Най-сетне запита той. Колко им остава да завършат цикъла и да си направят ядрено оръжие за пръв път? Габриел и Шамрон оставиха на своя формален шеф, Узи Навод, да отговори. Дори и Международната агенция за атомна енергия вече е стигнала до извода, че иранците са способни да произведат бомба. И ако Мартин Ландесман възнамерява да им продава високотехнологични центрофуги, за да си осигурят постоянен източник на гориво. Още колко, Узи? Повтори Едриан. Година, в най-добрия случай. А може би и по-малко. Картер мушна лулата си в тютюневата си кесийка. За ваша информация, господа, моите началници от Пенсилвания Авеню 1600 ще ви бъдат безкрайно благодарни, ако се въздържите от нападение на ядрените съоръжения на Иран било сега, било в неопределеното бъдеще. Добре сме запознати с сантиментите на Белия дом. Просто го вметнах, за да не се получи някакво недоразумение. Всичко е ясно. А и докато говорим официално, едва ли някой ще иска да напада Иран по-малко от нас. Това не е просто крило на ООП. Тук става дума за империята на персите. Ако ние ги ударим, и те ще ни ударят. Вече са започнали да въоръжават Хизбула и Хамас за война и подготвят терористичните си мрежи по цял свят за нападения срещу израелски и еврейски цели. И ще превърнат Ирак в пламтящ котел, а целия персийски залив – във военна зона, добави Картер. Цената на петрола ще скочи до небесата, което на свой ред ще хвърли световната икономика обратно в рецесия. И светът, разбира се, ще обвини вас. Както обикновено, вметна Шамрон. Свикнали сме. Едриан запали клечка кибрит и я доближи до лулата си. Следващият му въпрос си проби път през облак дим. А сигурни ли сте за китайската връзка? От доста време наблюдаваме хардуер и оборудването. Записките от лаптопа на Мартин само потвърдиха опасенията ни. Навод направи пауза. Но пък едва ли и вие сте особено изненадани от участието на Китай? Напоследък не се изненадвам от нищо, идващо от към Китай. Особено пък когато е замесен Иран. Ислямската република е вторият им най-голям доставчик на петрол, а държавните енергийни монополисти на Китай са инвестирали десетки милиарди за развитието на иранската петролодобивна индустрия. Пределно ясно ни е, че китайците възприемат Техеран не като заплаха, а като съюзник. И ни най-малко не се вълнуват от ядрените амбиции на Иран. Даже напротив, приветстват ги. Защото така ще намалее американското влияние в Персийския залив ли? Точно така, отвърна Картер. А след като китайците държат няколко стотин милиарда долара от нашия външен дълг, ние не разполагаме с аргументи да им се сопнем. Много пъти сме се обръщали към тях с оплаквания, че ембаргови стоки и оръжия пътуват от техните пристанища към Иран, а реакцията им е една и съща. Обещават да проучат въпроса. Но всичко си продължава по-старому. Не казваме, че трябва да се обръщаме към китайците, каза Навод. Нито пък към швейцарците, нито към германците, нито към австрийците. Нито към която и да е друга държава, въвлечена в тази мрежа. Наясно сме, че това ще е загуба на време и усилия. Националните интереси и алчността са много силни козове. Освен това последното нещо, което бихме искали да се случи сега, е да признаем пред швейцарците, че сме надзъртали за драмото на техния най-влиятелен бизнесмен. Колко центрофуги смятате, че им е продал Мартин? Не знаем. Кога е била първата пратка? Също не знаем. Ами последната? Не знаем. Картер помаха с ръка, за да разнесе малко надвисналия пред очите му облак. Хубаво де. Кажете ни тогава какво знаете. Знаем, че тези взаимоотношения носят солидни доходи и на двете страни и че са трайни. Но по-същественото е, че в близко бъдеще е запланувана голяма доставка, която ще тръгне от Китай през Дубай за Иран. Откъде го знаете? Информацията се съдържаше в един изтрит файл на хард диска на Мартин. Беше от прикачен файл, изпратен му с шифрован имейл от някой си Улрих Мюлер. Едриан задъвка умислено крайчеца на лулата си. Мюлер ли? Най-сетне попита той. Сигурни ли сте? Напълно, отвърна Узи.
Защо? Защото за пръв път се натъкнахме на името на Хермюлер, когато правихме проучвания на Центрум Секюрити. Той е бивш кадър на швейцарската дирекция за анализ и превенция, истински буклук. Познанството между него и Ландесман е отдавнашно. Мюлер е човекът, който върши мръсната работа на Мартин. Например, за дирижирането на операция за ядрена контрабанда от Западна Европа през Южен Китай до Иран ли? Напълно логично би било именно тип като Мюлер да играе централен нападател в това начинание на Ландесман. Със сигурност Мартин не би искал портфолиото на Иран да има каквито и да е допирни точки с Global Vision Investments. Най-умно би било да остави Мюлер да се оправя с тези подробности. Картер се умълча. Очите му прескачаха между Навот и Шамрон. Габриел все още продължаваше да обикаля стаята. Последните коментари на Римона намекват, че имате някаква идея как да се процедира от тук нататък, накрая изрече Едриан. Като ваши партньори в това начинание, много бих искал да науча какво замисляте. Узи погледна към Габриел, който най-после спря да крачи напред-назад. Събраните от лаптопа на Мартин материали се оказаха полезни, но недостатъчни. Все още има много подробности, които ни убягват. Не знаем колко и какви части се прекарват. Не знаем датите на доставка, нито начина на плащане. Нито пък фирмите превозвачи. Допускам, че имате представа откъде може да се набави тази информация. От един компютър на западния бряг на Женевското езеро, отговори Габриел. На 377 метра над морска височина. Във Вила Елма. Габриел кимна утвърдително. Планирате взлом. Невярващо запита Картер. Това ли ви е планът? Да нахлуете на втория етаж в една от най-стриктно охраняваните резиденции в цяла Швейцария? В страната, пословично известна с необичайно високата бдителност на гражданите си? Обграден с мълчание, Едриан отмести поглед от Габриел към Шамрон. Не е нужно да ти припомням какви са опасностите на една операция в Швейцария, нали, Ари? Нещо повече, спомените ми ме връщат към един инцидент от преди десетина години, когато цял екип на службата ви бе арестуван, докато се опитваше да подслушва телефона на заподозрян терорист. Никой не говори за взлом във Вила Елма, Едриан. А тогава какво сте намислили? Този път отговори Габриел. След 4 дни Мартин Ландесман организира пищен прием за набиране на средства. Поканите са за 300 от неговите най-близки и най-богати приятели. А ние смятаме да се отбием. Наистина. И как възнамерявате да проникнете? Да не би да сте решили да се преоблечете като сервитьори и да се промъкнете вътре, носейки подноси с сандвичи и хайвер? Или ще действате по-старомодно, нахлувайки през портата с коли? Ще влезем като гости, Едриан. А откъде ще си набавите покана? Габриел се усмихна. Вече си имаме. Зои. Запита Греъм Сеймор. Алон кимна. Случайно да си спомняш, че говорехме за ограничение по обхват и време траене? Бях в стаята, Греъм. Хубаво, процеди Сеймор. Значи вероятно ще си припомниш и че и дадохме дума. Помолихме Зои да помогне за една проста задача. И обещахме, че след като я свърши, ще си тръгне по пътя, без да очаква кога пак ще й похлопаме на вратата. Но ситуацията се промени. Значи искате тя да проникне в строго охраняван кабинет по време на въпросния пищен прием. Подобна задача би представлявала изключителна трудност и за опитен агент. А за току-що вербуван човек без опит си е направо. Невъзможно? Няма да караме Зои да влиза в кабинета на Мартин, Греъм. От нея ще се очаква просто да се появи на приема. Габриел направи пауза и сетне добави, със своя кавалер, разбира се. Кавалер, който междувременно ще и набавите? Габриел кимна. Има ли кандидати? Запита Едриан. Само един. Тъй като едва ли ще и уредите среща с Ари или Ели Лавон, остава Михаил. Изглежда отлично в смокинг. Не се и съмнявам. Но също така преживя истински ад в Русия. Дали ще е готов за нещо подобно? Габриел кимна. Готов е. Лулата на Картер бе изгаснала. Той незабавно я презареди и запали клечка кибрид. Мога ли да вметна тук, че вече виждаме абсолютно всичко, което се случва на лаптопа и телефона на Мартин? Ако въпросната операция в Женева случайно се провали, е възможно да изгубим всичко. Ами ако на Мартин му хрумне да си смени телефона?
или ако хората от охраната му ненадейно решат да направят профилактика на лаптопа и открият външния софтуер? На къде биеш? Нашето прозорче към света на Мартин може да се захлопне всеки миг, каза Габриел и щракна с пръсти, за да онагледи думите си. Сега ни се отдава възможност да влезем чисто във Вилелма. Предвид информацията ни как иранците са на финалната права в произвеждането на бомба, на мен ми се струва, че е задължително да се възползваме. Нямаме друг избор. Доводите ти са убедителни. Но целият този разговор ще бъде безсмислен, ако Зои не се съгласи да се върне. Картер хвърли поглед към Сеймур. Дали ще склони? Допускам, че ще успеем да я уговорим. Но за подобна операция ще е необходимо и личното позволение на министър-председателя. Освен това няма съмнение, че и моите съперници от татък реката ще поискат да се включат. Невъзможно, отсече Габриел. Това е наша операция, Грем. Не е тяхна. Ще гледам да им предам думите ти. Сеймур погледна към представителя на Ми-6 в другата стая. Обаче има и още нещо, което не сме обсъдили. Кое? Как предлагате да постъпим, ако в действителност успеем да прихванем пратката с центрофуги? Ако прихванем тези центрофуги? Гласът на Габриел пресекна насред изречението. Да кажем просто, че възможностите са безкрайни. 58. Саутуърк, Лондон. Изпълнителният директор на Latham International Media, Джералд Малоун, размаха брадвата в 15 часа на следващия ден. Решението пристигна под формата на имейл към целия личен състав на Financial Journal, написан с характерния му сух език. В него се казваше, че въведените напоследък мерки за ограничаване на разходите не били достатъчни, за да може вестникът да се задържи над повърхността в настоящия си формат. Поради тази причина управителният съвет на Latham не виждал друго решение, освен да наложи сериозни и незабавни съкращения на персонала. Налагало се да се реже надълбоко и на широко, като най-големи загуби щяла да понесе ред колегията на изданието. Един от новинарските екипи, този на Зои Рийд, видимо бе съумял да избегне чистката. Както се оказа в последствие, помилването бе един вид прощален подарък от Джейсън Търнбъри, който скоро щеше да се присъедини към същия управителен състав на групата, който сега хвърляше Financial Journal на бунището. Зои седеше на бюрото си, изпълнена с вината на оцелелия, и наблюдаваше безмълвно ритуалното опаковане на личните вещи, което следва всяко масово съкращение на персонал. Докато слушаше тъжните сбогувания на доскорошните си колеги, тя се замисли, че може би е дошъл моментът най-сетне да зареже вестникарския бизнес и да се посвети на телевизионната кариера, която я очакваше в Нью-Йорк. Не за първи път се лови, че мислите й се насочват към забележителната група мъже и жени, с които се бе опознала в обезопасената къща в Хайгейт. За нейна голяма изненада, тези хора сега и липсваха. Липсваше и компанията на Габриел и неговият екип. Въобще не си бе представила, че подобно нещо е възможно. Липсваше и тяхната решимост за успех и тяхното непоколебимо убеждение, че следват справедлива кауза, усещания, които тя си спомняше от ранните си години в нюзрума на Financial Journal. Ала повече от всичко друго и липсваше задружната атмосфера в самата къща. В продължение само на няколко часа всяка вечер тя се беше превръщала в част от едно семейство. Шумно, свъдливо, сприхаво и малко объркано семейство, но все пак семейство. Макар самата тя да не си даваше сметка защо, струваше и се, че семейството сякаш я изоставило. Във влака обратно от Париж агентът с къси тъмни коси и сипаничаво лице я бе поздравил с кришум за добре свършената работа. След това обаче се възцари тишина. Никакви телефонни обаждания, никакви електронни писма, никакви нагласени срещи на улицата или в метрото, никакви дискретни призовки да се яви в щаб-квартирата на Ми-5, за да й благодарят за изпълнената задача. От време на време изпитваше усещането, че я наблюдават, но можеше и да е просто собственото и желание това да не свършва. За Зои, която бе свикнала да получава мигновеното удовлетворение на ежедневната журналистика, най-трудното сега бе незнанието дали от намесата е имало някаква полза. Да, разбираше, че парижката операция е била сполучлива, но нямаше представа дали от нея изобщо са били получени важните данни, от които се нуждаеха Габриел и Грем Сеймур. И най-вероятно никога нямаше да научи нещо повече. А що се отнася до нейните чувства към Мартин Ландесман, тя бе чела някъде,
че възстановителният период след прекъсването на романтична връзка е равен на продължителността на самата връзка. Но Зои бе установила от личен опит, че това време траене би могло драстично да се съкрати, когато се окаже, че доскорошният ти любовник пласира ембаргови стоки за Ислямска република Иран. Ненавистта и към Мартин сега бе толкова силна, колкото и желанието й веднъж завинаги да прекрати отношенията си с него. За съжаление, това не бе възможно, тъй като личният ти живот сега бе станал предмет от значение за националната сигурност. От МИ-5 я бяха помолили да поддържа комуникациите с Мартин, за да не му даде някакъв повод да се усъмни в нещо. Все още не бе особено ясно обаче дали ще искат от нея да посети неговия галаприем в Женева. Зои не изпитваше никакво желание да стъпва повече в дома му. Нещо повече, тя не искаше никога повече да вижда лицето му. Мислите и прекъсна Джейсън Търнбъри, който се появи в нюзрума, за да изнесе задължителното си опело след чистката за това каква огромна чест е било за него да работи редом до толкова талантлива и посветена на службата си група журналисти. Когато той приключи словото си, доскорошните му колеги се запътиха към асансьорите като объркани жертви на природен катаклизъм. Повечето се озоваха директно в котвата, старомодната кръчма непосредствено до Financial Journal, и се отдадоха на тежък запой. Зои се почувства длъжна да покаже някаква съпричастност, но скоро тя бе изместена от желание да се измъкне от тук. Затова тя попи някоя и друга сълза, потупа някоя и друго рамо и след това тихо се измъкна през вратата в проливния дъжд навън. Наблизо не се виждаха таксита и затова тя се запъти към Саутуърк Бридж. От към тем задухаше студен вятър. Зои измъкна сгъваемия си чадър, но той се оказа безполезен срещу хоризонталния порой. В другия край на моста тя забеляза познат силует, застанал на тротуара, без да обръща никакво внимание на плющящия дъжд. Беше същият мъж в шлифер, който пръв се бе свързал с нея пред сградата на CNN в деня на вербуването й. Когато Зои го доближи, той вдигна ръка към устата си, сякаш за да потисне пристъп на кашлица. В този миг един ягуар се материализира от някъде и спря точно пред нея. Задната врата се отвори. Отвътре я покани да влезе Греъм Сеймор. Чувам, че току-що в Financial Journal са падали глави, каза Сеймор, докато колата потегляше. Има ли нещо, с което не сте запознат? Слушах го по BBC. Колата зави наляво по Епъртемс Стрит. Спирката на метрото е в противоположната посока. Бих искал да разменим няколко думи. Досетих се. Питахме се какви са плановете ви за почивните дни. Ефтин роман. Някой и друго DVD. Може би ще се поразходя и с Хампстед Хит, ако не вали. Звучи доста скучно. Харесвам скучните неща, господин Сеймор. Особено след Париж. Имаме едно по-вълнуващо предложение, ако се интересувате. Какво трябва да свърша този път? Да обера някоя банка? Или да разбия някоя клетка на Алкайда? Трябва само да посетите един прием и да изглеждате неотразимо. Това го мога. Ще има ли отново планиране? Опасявам се, че ще има. Значи се връщаме обратно в Хайгейт. Не веднага. Преди това ви чака вечеря в Мирабел. С кого? С новия ви приятел. Наистина ли? И какъв е той? Млад, красив и богат руснак. Има ли си име? Михаил Данилов. Колко благородно. Всъщност той няма и капчица благородна кръв. И тъкмо за това ще ви държи под ръка, когато пристъпите в имението на Мартин Ландесман тази събота. 59. Хайгейт, Лондон. Подобно на цялостния дух на операция Шедьовър, романтичната им връзка беше като същинска вихрушка. Двамата обядваха заедно, гледаха витрините по Нью Бонд Стрит заедно, обикаляха сергиите на Ковент Гарден заедно. Дори бяха забелязани да се шмугват в ранна следобедна прожекция на филм на Лестър Скуер, хванати за ръце. Пословично по тайна на работното си място по отношение на личния си живот, Зои не се хвалеше с новата си връзка. Всички обаче бяха единодушни, че настроението и в офиса видимо се е подобрило. Това провокира разгорещени, макар и неинформирани предположения сред колегите и относно самоличността на новия и любовник и източниците на неговото състояние. Някой подхвърли, че е натрупал пари в бизнеса с недвижими имоти в Москва, преди да рухнат пазарите. Според други го богатството му се дължеше на руския петрол. А от средата на редакторския екип плъзна напълно необоснованият слух, че е оръжеен контрабандист,
Също като покойния Иван Харков, Бог да помилва клетата му душа. От екипа на Financial Journal така и нямаше да научат истинската самоличност на високия и поразително красив руснак, с когото Зои се разхождаше из града. Нито пък колегите и щяха да открият, че новата двойка прекарва повечето от времето си в една червена тухлена викторианска сграда в задънена уличка на Хайгейт. Всички въпроси на Зои за успеха на парижката операция получиха отговор броени секунди след нейното завръщане, понеже първият глас, който чува в всекидневната, бе този на Мартин Ландесман. Той звучеше от компютърни тон колони в ъгъла на помещението и щеше да продължи да звучи без никакво прекъсване през следващите три дни. Макар Зои да изпита удовлетворение, че старанията й са дали реален плод, неспирният глас на Мартин сериозно я притесняваше. Да, мислеше си тя, Мартин наистина си бе заслужил това неканено нахлуване в личните му дела. Но Зои не можеше да се отърси от неудобството, породено от огромната роля на подслушването за съвременните тайни служби. Мобилната технология бе осигурила на властите способност да следят думите, писмата, а в известен смисъл даже и мислите на своите граждани. А съвсем доскоро това звучеше като научна фантастика. Прекрасният нов свят звезда определено бе настъпил. Звезда има се предвид антиутопичният роман «Прекрасният нов свят» от британския писател Олдъс Хъксли. Б. Р. Агентите бяха почти същите като миналия път, но с две нови попълнения. Единият бе мъж на около 80 години с помътнели от възрастта очи, другият бе с червени каворуса коса и телосложение на тежко атлет. Зои мигновено разбра, че са хора с влияние. Така и нямаше да й кажат, че това са бившият и настоящият шеф на израелските тайни служби. Макар ролята и за Женева да бе предимно за осигуряване на достъп, Зои трябваше да бъде подготвена за най-лошия възможен сценарий. Затова експедитивното й обучение изискваше най-вече тя да заучи една трагична история. В нея се разказваше за привлекателен руснак на име Михаил Данилов, който и бе завъртял главата. Той се бе възползвал от уязвимостта и я бе подмамил да го покани на гала приема на Мартин Ландесман. Този разказ, припомняше и отново Габриел, можеше да се окаже единствената защита на Зои, ако операцията не се развиеше по план. Това бе и предназначението на разходките по New Bond Street и Covent Garden, както и посещението на киното на Лестър Скуер. «Искам да съхраниш всяка подробност за подлата му постъпка в уникалния си ум», казваше и Габриел. Научи ги така, сякаш лично си изживявала и си описвала тези неща. За разлика от повечето бързи курсове за подготовка, през последните занимания в Хайгейт информацията не течеше само еднопосочно. Даже напротив, ролите се размениха по много интересен начин. Зои успяваше да допринесе изключително много за процеса на планирането, тъй като единствена измежду всички присъстващи някога бе влизала в очарователната резиденция на Мартин край Женевското езеро. Именно Зои ги запозна с входния протокол на главната порта от Камрю де Лозан и им описа вероятното разположение на охранителите вътре в имението. Шамрон беше толкова впечатлен от презентацията й, че се обърна към Навод със съвет да помислят дали да не бъде привлечена за постоянно към службата. «Изпитвам чувството, че нашите британски партньори няма да са особено щастливи от подобно развитие», отговори Навод. Партньорството между тайните служби е като брака поради физическо привличане, узи. То гори ярко и краткотрайно. И винаги свършва зле. Не знаех, че си и брачен консултант, шефе. Аз съм шпионин, узи. Тайните на човешкото сърце са неразривна част от работата ми. Присъствието на толкова много силни личности в такова ограничено пространство спокойно можеше да се превърне в рецепта за катастрофа. Ала през по-голямата част от тези три дни на подготовка обстановката се запази в рамките на добрия тон, поне докато Зои бе там. Габриел продължи да контролира оперативното планиране, но Навод седна на масата за преговори с останалите агенции. В много отношения това бе първата важна проява на Узи Навод като ръководител. Всички, които наблюдаваха поведението му при тези срещи, останаха искрено впечатлени от неговата целеустременост и присъствие на духа. Единодушно бе мнението, че при него службата ще е в добри ръце през идните години, освен ако, разбира се, обещаващата му кариера не преживееше крушение заради евентуален провал на операцията край Женевското езеро. Именно спомените за минали крушения не даваха мира на Габриел по време на тези дни в Хайгейт.
Отново и отново той предупреждаваше членовете на екипа си да не се отдават на самодоволство след предишната сполучлива операция в Париж. Сега им предстоеше да играят на терена на Мартин. Всички предимства щяха да бъдат на негова страна. Подобно на своя баща, Мартин Ландесман бе доказал, че може да използва насилие, ако бъде заплашен от разобличаване. Вече бе убил един журналист заради въпроси за тайните му сделки с Иран. Със сигурност би убил и други репортери. Дори и такива, които междувременно са споделяли леглото му. От време на време обаче Габриел се спираше и поклащаше глава в почуда колко странен път бе изминал, за да стигне до тук. Път, който бе започнал в Амстердам, в светлата бяла стая у Лена Херцфелд. Лена рядко напускаше мислите на Габриел, а същото се отнасяше и за списъка от имена и номера на сметки, който неизменно му беше под ръка. Кац, Штерн, Хирш, Гринберг, Каплан, Коен, Клайн, Абрамовиц, Штайн, Розенбаум, Херцфелд. Шамрон бе започнал да ги нарича невидимите членове в екипа на Габриел. Самият Шамрон демонстрираше възхитително самообладание между стените на къщата, но когато с Габриел излизаха за около час всеки ден и сядаха на дървената пейка на Парламент Хил, той споделяше с него своите опасения за предстоящата операция. При последното им излизане Ари изрази загриженост относно избора на водещ агент в случая. Цялата ти операция сега зависи от едно ключово решение, което трябва да вземе Михаил. Дали ще се умее да проникне чисто в кабинета на Мартин и да остане там час и 15 минути, без никой да забележи отсъствието му? Една погрешна стъпка и ще се получи паметна вечер. Опасяваш се да не действа твърде агресивно ли? Не непременно. Михаил бе съсипан при завръщането си от Русия. Почти толкова зле, колкото вие двамата с Киара. След всичко онова, което му се случи в Брезовата горичка, е възможно и да се окаже неподготвен да поема необходимите за задачата рискове. Преминал е обучение и в Саярет Маткал, и в службата, Ари. Когато престъпи прага на Вила Елма утре вечер, той вече няма да е Михаил Абрамов. Ще се казва Михаил Данилов и ще е руски милионер, кавалер на Зоирид. А действително ли беше толкова належащо да дариш 100 000 евро от моите пари за фондацията на Мартин? Беше по настояване на господин Данилов. Така ли? Господин Данилов пожела да направи подходящо първо впечатление. Освен това той не е човек, който би допуснал да го вземат за авантаджия. Господин Данилов е доста заможен човек. И винаги държи да си плаща сметката. Да се надяваме тогава, че господин Данилов ще вземе правилното решение дали да хакне онзи компютър или не. От него зависи не само съдбата на Зои, но и тази на твоя добър приятел Узинавод. Шамрон запали цигара. Дочувам, че вече е успял да си спечели благоразположението и уважението на Темс Хаус и Вокс Холкрос. А твоето? Признавам, че съм впечатлен от дебюта на Узи на международна сцена. Ако тази операция пожене успех, ще се запомни като един от най-големите триумфи в историята на службата. И като си помислиш, че Узи всъщност се опита да я спре, преди да е започнала. Ари погледна към Габриел. Може би следващия път той няма да позволи на егото си да му попречи, когато се опитваш да му кажеш нещо. Габриел не отговори. Виждам, че не си включил жена си в екипа за Женева, каза Шамрон. Допускам, че не е от недоглеждане. И тя не е особено доволна, но ми се иска да остане тук с теб, Узи. А може би и ти трябва да сториш същото. Шамрон дръпна няколко пъти от цигарата, без да каже нищо. Предполагам, няма нужда да ти припомням, че съвсем наскоро вече бе на операция в Швейцария. Или че по същото време се проля и много кръв. Има вероятност швейцарците да следят последните ти визити в тяхната страна. Което пък означава, че ако утре вечер конците се оплетат, може и да не успея да те измъкна толкова бързо. Няма да позволя друг да води операцията в Женева, Ари. Предполагах, че ще отговориш така. Само гледай да съблюдаваш 11-та заповед неотлъчно, не позволявай да те заловят. Имаш ли други полезни препоръки? Върни жива Зои Рид. Шамрон пусна цигарата си на земята. Не ми се иска лондонският дебют на Узи да приключи още на премиерната вечер. Звезда, звезда, звезда. Ако изобщо съществуваше някаква пукнатина в подготовката на службата, това беше въпросът с паспортите.
В повечето случаи израелските агенти под прикритие не можеха да използват израелски паспорти, понеже гражданите на Израел не се допускаха в държавите, където се провеждаха операции, или какъвто бе случаят с Швейцария, понеже местните власти бяха особено подозрителни към тях. Ето защо, след бурни преговори, се взе решението всичките осмина членове на Женевския екип да пътуват с фалшиви американски или британски паспорти. Жестът беше великодушен, но необходим. Той гарантираше, че операцията няма да се провали още при летищния паспортен контрол. Въпреки това, Габриел реши да предприеме и другата рутинна за службата мярка, като изпрати екипа си към Женева с три различни полета по три различни маршрута. Някои традиции просто умираха трудно даже и в този модерен свят. Собственият му полет беше към 1022, заминаващ от Лондон в 17.05 часа. След кратко прехвърляне в Амстердам, което Габриел намери за уместно стечение на обстоятелствата, самолетът му щеше да пристигне на международното летище в Женева в 10 вечерта. Според американския му паспорт той се казваше Джонатан Олбрайт, а според купчината визитки в куфърчето му бе служител на хедж фонд в град Гринуич, Конектикът. Носеше дрехи, които не му принадлежаха, и оперативни диаграми, които не разбираше. Така че когато този следобед Габриел излезе за последен път от обезопасената къща в Хайгейт, абсолютно всичко около него бе лъжа. Всичко, с изключение на прекрасната жена с буйни тъмни коси, която го гледаше от прозореца на втория етаж. Както и списъкът с имена и сметки, внимателно скътен в джоба на куфърчето му. 60. Женева. Първите камиони се появиха пред портите на Вила Елма точно в 9 часа на следващата сутрин. Те заприиждаха в дълга върволица, стоварвайки съдържанието си в огромния двор на Мартин Ландесман, все едно беше плячка от далечна война. Тук имаше палети с вино и твърд алкохол, както и хладилни чанти с пресни раци, докарани специално от Аляска. Имаше платформи, натоварени с маси и столове, както и лакирани дървени кутии с порцелан, кристал и сребро. Имаше стативи за ноти, които щяха да стигнат за цял оркестър, 15-метрова елха за централния вход и лампички, които можеха да осветят неголямо градче. Имаше екип аудио и видеотехници, които носеха професионална прожекционна система. Имаше даже и две жени в жълто-кафяви униформи, които пристигнаха в късния следобед с десетина диви животни. Оказа се, че тъкмо тези животни са застрашените видове, за чието спасяване Свети Мартин бе похарчил малко състояние. Прожекционната система бе предназначена за излъчването на едночасов документален филм за последствията от глобалното затопляне, поръчен от Мартин Ландесман. Моментът бе до някъде ироничен, понеже тъкмо сега Европа бе скована от най-студената зима, която някой помнеше. Усилената подготовка във Вила Елма изцяло се различаваше от спокойната обстановка в Гранд Хотел Кемпински, разположен на 1-2 км по протежението на брега, на Кедю Мондлан. В богато украсеното фоайе сякаш непрекъснато бе вечер. Под ниския таван, обсипан с плеяда лампички, неколци на пикола и камериери си приказваха приглушено, сякаш за да не събудят заспало дете. Декоративната камина кротко гореше в празния салон. От витрините на пустеещите магазинчета проблясваха изкусителните отражения на златни часовници и перлени огърлици. Обикновено в три следобед фоайето гъмжеше от живот, но този път тук бе потискащо тихо. Управителното тяло дискретно приписваше спада в хотелиерския бизнес на лошото време и насрутването на пазара за недвижими имоти в едно от пословично разточителните емирства, в Персийския залив. За капак на всичко, швейцарските гласоподаватели съвсем наскоро бяха обидили много от най-щедрите гости на Кемпински с национален референдум, забраняващ строежа на минарета. Също както всички други в Женева, управителите сега се чудеха дали обикновено стабилното бизнес начинание, наричано понякога Швейцария, най-накрая не бе направило първата си погрешна стъпка. Ето защо хотелските управници изпитаха истинска радост, когато в 15 часа в лобито на Кемпински пристъпи Зои Рийд, популярната британска журналистка, чието лице не слизаше от телевизионните екрани. Тя бе придружена от супербогат руснак на име Михаил Данилов. След като се настаниха в отделни стаи, господин Данилов поръча да изгладят ризата и смокинга му, а след това се отправи към фитнес залата, приковавайки с телосложението си завистливите погледи на персонала.
През това време госпожица Рийд се разходи из хотелските магазинчета и после отиде в фризьорския салон, за да й направят прическата за предстоящото събитие във Вилелма. В салона имаше още две от гостенките на приема, както и една жена от екипа в Хайгейт. В чакалнята пък седеше и непринуденият англичанин, когато Зои познаваше като Дейвид. Той прелистваше новия брой на списание Вокс, израз на съпружеско отекчение, и мърмореше недоволно за ниското качество на хотелското обслужване. Наближаваше пет, когато Зои напусна фризьорския салон и се качи в стаята си, за да се преоблече за приема. Нейният кавалер, Михаил Данилов, вече се бе прибрал в съседната стая, а само три врати по-надолу по коридора бе отседнал мъж на име Джонатан Олбрайт, изпълнителен вице-президент на нещо, което се наричаше Markham Capital Advisors от Гринуич, Кънектикът. Истинското му име, разбира се, беше Габриел Алон. На малкото бюро срещу него седеше Ели Лавон. Подобно на Габриел, той си бе сложил чифт слушалки и напрегнато се взираше в екрана на лаптопа, където течеше жива връзка от мобилния телефон на Зои Рийд, докато лаптопът на Габриел предаваше звук от телефона на Мартин Ландесман. Зои гледаше новинарската емисия по BBC. Мартин обсъждаше някои подробности по охраната на събитието с личния си телохранител Йонас Брунер. Срещата им приключи в 17.03. Мартин проведе кратък разговор с главния организатор на събитието, а след това се отправи нагоре към стаята, която се намираше в югоизточния ъгъл на Вилелма, на 377 метра над морска височина. Габриел чу вече познатите сигнали, докато Мартин въвеждаше паролата, 8 цифри, които съвсем скоро щяха да са последната преграда между Михаил и най-големите тайни на Мартин. Няколко секунди по-късно се чу как вратата се отваря и се затваря. След това пръстите на Мартин трескаво загракаха по клавиатурата на лаптопа му. Изглежда, бързаше да отхвърли малко работа преди началото на приема. Габриел реши да последва примера му. Той връчи слушалките си на Ели Лавон и излезе от стаята. Звезда, звезда, звезда. На вратата висеше табелка с молба гостът да не бъде безпокоен. Габриел почука два пъти, направи пауза и сетне почука още два пъти. Зои открехна вратата няколко секунди по-късно и се взря в него през веригата. Какво обичате? Запита тя с престорено раздразнение. Пусни ме, Зои. Вече претърсихме стаята ти. Чисто е. Младата жена махна веригата на вратата и направи крачка назад. Беше боса и облечена единствено в бялата хотелска хавлия. Така ли ще излезеш до вечера? Запита Габриел. Предпочитам това пред роклята, която ми подари Мартин. Ще се разочарова, ако не те види с нея. Не само той, а и всички други мъже на приема. Габриел се приближи до бюрото. Телефонът на Зои лежеше на плота. Той го вдигна, натисна бутона за изключване и го задържа, докато екранът угасна. Има ли нещо, което трябва да знам за телефона си? Поинтересува се Зои. Само предпазна мярка. О, да, саркастично рече тя. А пък аз дойдох чак в Женева, за да се окъпя в сиянието на Мартин Ландесман за няколко часа. Габриел върна телефона на бюрото, но не каза нищо. Само не забравяй да го изключиш, когато всичко приключи. Тя приседна в края на леглото. Така и не ми каза как го наричате. Кое? Това, което извършихме с телефона и компютъра на Мартин. Аз съм роден в края на 17 век, Зои. Дори аз не знам как е точното му наименование. Разговорно. Някои техници му казват задна вратичка, вклиняване, разбиване. Но ние предпочитаме думата притежаване. Защо? Защото, ако успеем да сложим ръка на телефона, ние го притежаваме. Ако влезем в банковите му сметки, ние ги притежаваме. Ако пробием системата за сигурност, ние притежаваме и нея. И ако Михаил успее да проникне в кабинета на Мартин до вечера, ние ще разберем къде са центрофугите. Габриел се изненада от избора на местоимението ние. Да, отговори той и кимна. Ако извадим късмет, може да открием и центрофугите. Какви са шансовете ни? Трудно е да се каже. Предполагам, че службите ви извършват такава операция не за първи път. Той се поколеба, но после потвърди. Отдавна не е тайна, че в Европа се води война, Зои. И тя включва ирански и европейски високотехнологични фирми. А компютрите на лошите са едно от най-големите ни оръжия. Например. Няма да ти дам пример. Хипотетично поне. Хубаво.
Да кажем, че един хипотетичен ирански ядрен експерт замине за участие в хипотетична конференция в Берлин. И да допуснем също така, че нашият хипотетичен учен разполага с записки на хипотетичния си лаптоп за това как може да се конструира ядрена бойна глава. Тогава едва ли ще повярваме на иранския президент, когато твърди, че програмата им е единствено за мирни цели. Точно така. А дали вече конструират бойна глава? Несъмнено, отговори Габриел. И с всеки изминал ден са все по-близо до завършването й. Но за да бъдат ефективна ядрена сила, те се нуждаят от стабилен източник на високо обогатен уран. А за тази цел са им необходими много центрофуги. И то качествени. Центрофуги, които не се развалят. Които се въртят на стабилна скорост. Които не са замърсени. Центрофугите на Мартин, промълви Зои. Габриел не каза нищо. Зои хвърли поглед към часовника на нощното шкафче. Освен ако не искаш да ми помогнеш за туалета, ще те помоля да излезеш. След минутка. Той седна срещу нея. Помни, Зои. Когато Михаил започне да действа, е много важно да не се озовеш някъде сама. Прикачи се към някого. Подхващай разговори. Най-лошо ще бъде, ако седиш в страни мълчалива или притеснена. Играй точно противоположното на притеснението. Бъди душата на компанията. Разбираш ли ме? Мисля, че ще се справя с това. Габриел се усмихна за кратко, но после лицето му отново стана сериозно. А сега кажи ми какво става, в случай, че разкрият Михаил. Моментално се отричам от него. Твърдя, че ме е подвел, за да му издействам покана. После се изнасям от приема при първа възможност. Даже и ако трябва да оставиш Михаил там. За момент тя притихна. Моля те, не ме карай да повтарям това. Повтори го, Зои. Дори ако трябва да оставя Михаил там. Никакво колебание, Зои. И в никакъв случай не поглеждай назад. А ако някой от бодигардовете на Мартин се опита да те сграбчи и да те отведе безшумно, направи скандал. Нека всички да разберат, че нещо не е наред. Тогава Мартин ще бъде принуден да те пусне. Габриел направи пауза и после попита, разбираш ли ме, Зои? Тя кимна. Кажи го. Ще вдигна скандал. И ще оставя Михаил там. Много добре. Имаш ли въпроси? Тя поклати глава отрицателно. Габриел се изправи и подаде телефона. Включи го, когато изляза. И не се разделяй с него до вечера. Той тръгна към вратата. Впрочем имам един въпрос, господин Алон. Той спря и се извърна. Какво се случи на онова поле край Лондон? Няма никакво поле край Лондон, Зои. Както и не съществува никаква обезопасена къща в Хайгейт. Човешкият ум е като басейн, Зои. Изваждаш запушалката и спомените изтичат. Габриел се измъкна през вратата, без да каже и дума повече. Зои включи мобилния си телефон и започна да се облича. Звезда, звезда, звезда. Измежду многобройните логистични затруднения пред екипа беше изнамирането на подходящ автомобил, с който Зои и Михаил да отидат до приема. Опитаха се да наемат скъпо возило от Женева, но това се оказа невъзможно, понеже другите гости на Мартин Ландесман вече бяха сложили ръка на абсолютно всеки луксозен седан в кантона. Оставаше единствено спешно да купят кола. Габриел се зае лично с този въпрос, подбирайки черен, напълно оборудван Мерцедес С-класа, за който плати с сертифициран чек от една от оперативните сметки на Навод в Цюрих. Когато вестта за придобивката достигна Хайгейт, Шамрон скочи като попарен. Не само, че службата бе платила 125 000 долара за една кола, а тя на всичкото отгоре бе германска. Мерцедесът грациозно сви в автомобилната алея пред хотел Кемпински точно в 18:15 часа. Зад вулана бе седнал Яков. Той управляваше колата, сякаш бе тежък петролен танкер, преминаващ през бурни води. Веднага щом приключи маневрата, той излезе и съобщи на портиера, че е дошъл да вземе господин Данилов. Портиерът позвани на господин Данилов, а той, на свой ред, се обади на госпожица Рийт и господин Олбрайт от Маркъм Капитал Адвайзърс. Господин Олбрайт моментално изпрати кодирано съобщение до шефовете в Лондон, което гласеше «Предстоящо отпътуване». След това хвърли поглед към екрана на лаптопа. Малка червена светлинка мигаше в югоизточния край на Вилелма, на 377 метра над морска височина. 61. Мейфер, Лондон. Съобщението от Женева светна на екраните на оперативния център на ЦРУ под Гроувнър Скуер.
На обичайните си места там седяха Греъм Сеймор, Едриан Картер и Ари Шамрон. За разлика от останалите им срещи до този момент, сега към тях се бяха присъединили още двама от членовете на операция Шедьовър. Единият беше Узи Навод, а другият – Киара Алон. И петимата се взираха в мониторите като заблудени пасажери, очакващи дълго отлаган полет. Шамрон вече бе започнал да върти нервно старата си запалка зи помежду пръстите си. Две завъртания надясно, две завъртания наляво. Някой знае ли какво ще рече това предстоящо? Готови да тръгват, поясни Греъм Сеймор. Увиснали в безтегловност, добави Едриан Картер. Шамрон се намръщи и погледна към Киара, която бързо напечата няколко букви на лаптопа си. Секунди по-късно на екраните се появи ново съобщение. Отпътуването е в прогрес. Какъв е бил проблемът? Запита Шамрон. Ципът на Зои заял. Кой е помогнал? Господин Олбрайт от Маркъм Капитал Адвайзърс. Шамрон се усмихна. Две завъртания надясно, две завъртания наляво. Звезда, звезда, звезда. Михаил стоеше пред асансьорите на шестия етаж на Гранд Хотел Кемпински и се оглеждаше в декоративното огледало от опушено стъкло. Дрехите му бяха семпли, но елегантни. Смокинг бриони, едноцветна официална риза, традиционна папионка. Смокингът бе специално скроен, за да скрие двата електронни компонента, пришити на кръста му. Стегнатият възел на папионката му бе плод от съвместните усилия на трима полеви агенти на израелските тайни служби и на немалко количество предоперативна истерия. Михаил се наведе към огледалото, приглади русия си перчем и разгледа лицето си. Беше трудно да повярва, че вижда същото онова хлапе от запуснатия жилищен блок в Москва. Хлапе, което беше изтърпяло толкова бой и обиди от руските си събратя само заради това, че е прокълнато да носи името на патриарха Звезда. Хлапе, което по-късно се бе преместило да живее в Израел с семейството си и там се бе научило да се бие. Тази вечер обаче му предстоеше да води битка по друг начин, изправяйки се срещу човек, който даваше на молите в Иран властта да реализират най-смелите си фантазии. Тази вечер той нямаше да бъде Михаил Абрамов. Днес бе истински руснак, с руско име и сериозни суми в руските си джобове. Звезда, фамилията на героя, Абрамов, произхожда от библейското име Авраам, старозаветен патриарх, прародител на евреите. Б. Р. Той чу една врата да се затваря по-надолу в коридора. Секунди по-късно се появи Зои, ослепителна в своята рокля Диор. Михаил я целуна формално по двете бузи заради хотелските камери и сетне направи крачка назад, за да й се порадва. Предчувствам, че тази вечер ще бъдеш в центъра на вниманието. По-добре аз, отколкото ти. Михаил се засмя и отстъпи път на Зои в асансьора. Долу в фоайето Йоси и Римона пиеха кафе до газовата камина, докато Дина и Мордекай разговаряха с аниматора за местните ресторанти. Михаил подаде ръка на Зои и я изведе през главния вход. Там ги посрещна портиер с разтревожена физиономия. Боя се, че има малък проблем, господин Данилов. Какъв? Има прекалено много коли. Може ли да ми обясниш по-ясно? Запита Михаил с нетърпеливата интонация на богаташите, били те руснаци или не. Закъсняваме за много важно събитие. Портиерът се обърна и посочи през въртящата се врата към очакващия ги Мерцедес. Яков бе застанал до задната врата с ръка на дръжката. Физиономията му бе безизразна маска. Това е вашата кола, господин Данилов. Тогава какъв е проблемът? Портиерът посочи към друг Мерцедес, Майбах 62С. Двама елегантни мъже в тъмни пълта бяха застанали до багажника с ръце в джобовете. Михаил разпозна по-възрастния от разузнавателните снимки. Беше Йонас Брунер. А онази кола, каза портиерът, е за госпожица Рид. Кой я изпраща? Господин Мартин Ландесман. Направи ми услуга. Предай на тези мъже, че двамата с госпожица Рид ще пътуваме с моята кола. Но те бяха доста настоятелни госпожица Рид да пътува с тях. Михаил каза на Зои да го изчака в фоайето и излезе навън. Йонас Брунер незабавно тръгна към него и се представи. Бихте ли ми обяснили какво става тук? Попита Михаил. Господин Ландесман вече е уредил вашия транспорт до Вилелма. Извиняваме се, че не ви уведомихме своевременно. Недоглеждането е по наша вина. Чия наша? Аз работя за господин Ландесман. Като какъв? Безсмислено бе да пита. Като негов личен асистент, уклончиво отвърна Брунер. Разбирам.
Е, предайте на господин Ландесман нашата признателност за щедрото му предложение, но ще ползваме нашата кола. Опасявам се, че господин Ландесман ще остане засегнат от подобно развитие. Брунер протегна ръка към Майбаха. Заповядайте, господин Данилов. Убеден съм, че двамата с госпожица Рид ще намерите нашата кола за изключително комфортна. Михаил се извърна и хвърли поглед към Зои, която го наблюдаваше през стъклото, сякаш целият спектакъл и се струваше леко комичен. Което, разбира се, съвсем не бе така. В действителност това бе първото важно решение за Михаил тази вечер. Далеч по-скоро от предвиденото. Ако откажеше поканата, щеше да изглежда подозрително. Но ако приемеше, това щеше да означава да бъде под контрола на Мартин от самото начало. Михаил Абрамов държеше да пътуват с неговата кола. Михаил Данилов обаче знаеше, че няма друг избор, освен да приеме. В противен случай цялата вечер щеше да започне с неприятно напрежение. Той погледна отново към Брунер и успя да се усмихне леко. С удоволствие ще пътуваме с вашата кола. Да освободя ли шофьора си, или да го инструктирам да ни прибере до вечера? След края на приема ние ще ви върнем обратно, господин Данилов. Михаил се обърна и кимна на Зои да излезе отвън. Брунер отвори задната врата на Майбаха и се усмихна. Добър вечер, госпожица Рид. Добър вечер, Йонас. Изглеждате великолепно тази вечер. Благодаря, Йонас. Звезда, звезда, звезда. Яков изгледа как другият мерцедес завива по още неосветената Кедю Монблан и после вдигна микрофона, прикрепен към китката му, до устата си. Чухте ли всичко това? Чухме, отвърна Габриел. Как да процедирам? Проследи ги. Внимателно. Звезда, звезда, звезда. 30 секунди по-късно на мониторите в оперативния център на Гровнър Скуер се появи ново съобщение. Шамрон изгледа навод. Колко ми струваше тази кола, Узи? 125 000, шефе. А колко беше дарението на Михаил за фондацията на Мартин? 100 000. На времето откраднах един руски миг за по-малко пари, Узи. Как искаш да процедираме, шефе? Погрижи се тази кола да остане без дръскотина тази нощ. Накрая ще си искам парите обратно. 62. Женева. Те се отправиха на север по край бреговата ивица през Тихия, елегантен дипломатически квартал в Женева. Зои седеше зад шофьора с ръце, прибрани в скута, и колене, наклонени на едната страна. Михаил седеше зад Йонас Брунер и смълчано гледаше езерото. За пръв път ли идвате в Женева, господин Данилов? Не. Защо питате? Изглеждате доста заинтригуван от езерото. Езерото винаги ми е харесвало. Значи често идвате тук. Поне 2-3 пъти годишно. По бизнес дела. Има ли друга причина да посетиш Женева? Някои идват на ваканция. Сериозно ли? А вие всички гости на господин Ландесман ли разпитвате по този начин, хер Брунер? Или само приятелите на любовницата му? Дори и през ума на Зои да минаваха същите мисли, изражението и не го показа с нищо. Тя погледна топло с големите си кафяви очи Михаил и после пак се загледа напред. Наближаваха ботаническата градина. Дворецът на нациите премина по край колата като гигантски луксозен лайнер, преди мъглата да го погълне. Михаил отново погледна навън и забеляза очите на Брунер, които го наблюдаваха в страничното огледало. Господин Ландесман ме помоли да ви благодаря за щедрото дарение към един свят. Той много би желал да го изрази лично, ако му се отдаде възможност. Не е необходимо. Опитайте се да го кажете на господин Ландесман. Непременно, приветливо обеща Михаил. Брунер не схвана иронията. Той се извърна машинално, явно приключил кръстосания разпит, и промърмори няколко думи на немски в микрофона на китката си. Вече бяха напуснали дипломатическия квартал и караха по Рю де Лозан. Високи живи плетове и каменни стени обграждаха пътя, скривайки някои от най-скъпите и недостъпни частни имоти на планетата. С отдалечаването от Женева портите ставаха все по-грамадни, макар че никоя не можеше да си съперничи с главния вход на Вила Елма, едновременно внушителен и елегантен. От дясната страна имаше издигната двуетажна охранителна постройка с гипсова мазилка. Количката и бдително надзърташе над подрязания плет. По пътя се бяха наредили няколко лимузини, очаквайки да бъдат допуснати от охранители на Центрум Секюрити, които държаха списъци с гостите. Брунер даде знак на шофьора да изпревари колоната.
Когато зърнаха наближаващия Майбах, гардовете отстъпиха в страни и го пуснаха да влезе през портата без проверка. Право отпред, в края на трилентовата алея, Вила Елма грееше като коледна елха. Втора редица лимузини търпеливо изчакваха реда си от вътрешната страна на портала. Ауспусите им изпускаха лек дим. Този път Брунер нареди на шофьора да се нареди на опашката. След това се обърна през рамо към Зои. Когато пожелаете да си тръгнете, госпожица Рийд, просто се обърнете към някой охранител. Колата ще ви очаква отпред. Обърна се към Михаил. Приятна вечер, господин Данилов. Със сигурност ще е приятна. Автомобилът спря пред входа на имението. Михаил излезе и подаде ръка на Зои. Какво беше всичко това? Прошепна тя, докато се отправяха към входа. Изглежда, вашият приятел господин Ландесман маркира територията си. Само това ли? Нали вече сме тук? Тя стисна леко ръката му. Справихте се отлично, господин Данилов. Съвсем не така добре, както вие, госпожица Рийд. Двамата пристъпиха в просторния вестибюл и мигновено бяха посрещнати от свита прислужници в официални дрехи. Един от тях пое палтото на Михаил, а друг се погрижи за наметката на Зои. След това двамата получиха гравирани приемни картички и бяха инструктирани да се наредят на опашка зад няколко обкичени с скъпоценности жени и завистливи мъже. Подгрейналата от стотици лампички внушителна елха бе застанал свети Мартин Ландесман в цялото си великолепие. Мартин, който се ръкуваше сдържано. Мартин, който криеше своите тайни. Мартин, който кимаше с загрижено лице. Покрай него Моник и децата им изглеждаха като аксесуари, като ненатрапчивия мръчен часовник Патек Филип, като двамата телохранители от Центрум Секюрити, застанали с привидно незаинтересовани лица зад гърба му. Моник бе по-висока от Мартин с 2-3 см. Дългите и тъмни коси бяха силно изтеглени и прибрани назад. Носеше рокля без рукави, която подчертаваше изящните й ръце. Мартин сякаш не забелязваше красотата й. Очите му бяха насочени само към прииждащите гости. И съвсем мимолетно, към популярната британска репортерка, застанала на метри от него редом до руски милионер на име Михаил Данилов. Господин Данилов подаде приемната картичка на служителя в предния край на опашката. След това заби поглед в мраморния пот и зачака да ги повикат по име. Последвалата среща бе запечатана на снимка от апарата на един от професионалните фотографи, наети за събитието. Впоследствие тя бе открадната от неговия компютър по поръчка на международното разследване, проведено след края на операцията. В ретроспекция кадърът бе удивително точно предсказание за последвалите през тази вечер събития. Изражението на Мартин бе необичайно навъсено за такъв радостен повод, а погледът му сякаш едновременно бе отправен и към Зои, и към Михаил. Моник пък бе обърнала глава в противоположната посока. Снимката не показваше краткостта на случилото се, но това добре се долавяше на аудиозаписа. С продължителност от едва 15 секунди, тази среща бе записана не от един, а от цели два източника. От мобилния телефон в ръката на Зои Рийд от Нокията, която бе пъхната във вътрешния джоб на официалното сако на Мартин, независимо от изричните протести на Моник. Габриел изслуша записа цели три пъти и после изпрати бързо послание до Лондон. Междувременно Зои и Михаил вече влизаха на приема. Оркестърът свиреше ето, победителят герой иде от ораторията на Хенда Люда Макавей. Даже и Зои се засмя на иронията. Звезда, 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 недалеч от Вила Елма, на Рю де Лозан, има малка бензиностанция Агипс Мини Маркет. Както повечето бензиностанции в Швейцария, тя е изключително чиста и спретната. Към нея има и малка пекарна, където, колкото и да е странно, се продават някои от най-добрите тестени изделия в цяла Женева. Когато Яков се отби на това място, хлебчетата отдавна вече бяха изстинали, но пък кафето бе току-що сварено. Той си купи голяма чаша с мляко и захар, кутия швейцарски шоколадови бонбони и пакет американски дъвки. После се върна в Мерцедеса и се настани зад волана за дълго чакане. По план сега трябваше да се намира в двора на Вила Елма заедно с останалите шофьори на лимузини. Но Мартин бе наложил тази промяна в плановете. Дали беше невинен жест, или бе успял с един прост ход да подкопае цялата им операция? Какъвто и да бе отговорът, сега Яков бе сигурен само в едно. Михаил и Зои се бяха озовали сами в цитаделата на Ландесман, обградени от телохранителите на Ландесман и изцяло в ръцете му. Не такива бяха плановете в Хайгейт.
Интересно как всеки път се получаваше така. 63. Женева. Приемът беше на Мартин, но вечерта принадлежеше на Зои. Зои сияеше. Зои зашеметяваше. Зои блестеше. Зои бе неповторима. Зои бе звезда. Тя не избра сама тази роля. Друг я бе избрал. Зои изпъкваше, понеже беше различна. Зои не притежаваше разни неща, нито купуваше каквото и да е. Зои не заемаше пари, нито сондираше за петрол в Северно море. Зои не беше дори богата. Но пък беше красива. Беше и интелигентна. И беше телевизионно лице. А и само с една статия, излязла изпод вещото и перо, тя можеше да превърне всеки го на този прием в следващия Мартин Ландесман, независимо колко тежки бяха личните му прегрешения. Тя предимно слушаше и се включваше в разговора само когато бе необходимо. Ако имаше становище, не го споделяше с гостите, понеже считаше себе си за последния журналист на света, който се опитва да разграничава личните си възгледи от служебните дела. Тя пофлиртова с младоликия собственик на американски софтуерен гигант, едва избегна лапите на саудитски принц с несметно богатство и си позволи да даде някой и друг съвет лично на Виктор Орлов, бъдещия собственик на Financial Journal. Един тих и затворен милански милиардер предложи да й разкрие дверите на бизнес империята си само срещу една история, представяща го в добра светлина. Прочуд британски актьор, включил се в движението забавно хранене, я умоляваше да поставя по-засилен акцент на устойчивото селско стопанство. За огромно неудоволствие на Моник Ландесман, момичетата в жълто-кафяви униформи дори помолиха Зои да подържи едно малко евразийско резче по време на презентацията на Мартин за спасяването на най-застрашените животни на планетата. Когато зверчето отърка муцунката си в гузата на Зои, 150 мъже звучно въздъхнаха, купнейки да сторят същото. През цялата вечер красивият Михаил Данилов изобщо не се откъсна от Зои. Той изглеждаше доволен просто да се къпе в нейната светлина, макар че се здрави с доста ръце, раздаде много визитки и направи няколко общи уговорки за скорошни работни обеди в Лондон. Изглеждаше идеалният кавалер за жена като Зои, достатъчно самоуверен, за да не се чувства пренебрегнат покрай нея. Напълно доволен просто да се носи незабележимо наоколо. Нещо повече, въпреки че изглеждаше поразително добре, сякаш никой не забеляза отсъствието на господин Данилов, когато поканените 300 гости изпълниха балната зала, за да изгледат филма на Мартин Ландесман. Помещението бе преобразувано на кинозала. Редове разноцветни сгъваеми столове бяха наредени в полукръг, а вездесъщото лого на един свят грееше на огромния екран, пред който бе поставена катедра, очакваща Мартин Ландесман. Зои се настани на един от последните редове и секунди по-късно до нея се озова саудитският принц. Той докосна бедрото й, докато в същото време я агитираше да напише материал за някои от най-вълнуващите новости в саудитската петролна индустрия. Зои обеща да помисли по въпроса и после отстрани дланта на принца. В следващия миг под аплодисментите на всички отпред се изправи Мартин. Това изпълнение тя вече бе виждала няколко пъти в Давос, но въпреки това трябваше да признае, че бе завладяващо. Мартин се показваше в единия момент като професор, а в следващия – като революционер. Той насърчаваше останалите магнати да търсят социалната справедливост пред личната печалба. Говореше за саможертва и служба. Призоваваше за отворени граници и отворени сърца. Говореше за един нов свят, организиран според нови обществени принципи, които се основават не на материалните придобивки, а на устойчиво развитие и достоинство. Ако Зои не бе запозната с истината за Мартин, със сигурност щеше да бъде омагьосана подобно на останалите 300 зрители в помещението. И вероятно щеше накрая да се изправи с възклицания и възхищения от заключителните думи на Мартин. Вместо това обаче тя си позволи само вежливо ръкопляскане и бързо огледа залата, преди да изгаснат лампите. Логото на един свят се стопи и на негово място се показа огромно оранжево слънце, което прогаряше напукан пустинен пейзаж. Самотно виолончело свиреше популярна мелодия. Има ли нещо, госпожице Рид? Загрижено се поинтересува саудитският принц. Изглежда, загубих кавалера си, рече Зои и бързо се овладя. Значи аз съм голям късметлия. Зои се усмихна и рече. Сигурно много харесвате филми за опасностите от изгарянето на фосилни горива. Те са любими на всички, не мислите ли? Отвърна принцът. Напуканата пустош отстъпи място на наводнено крайбрежно селце в Бангладеш.
Зои небрежно погледна часовника си и си отбеляза на ум часа. 90 минути, бе и казал Габриел. Ако Михаил не се върне до 90 минути, качвай се на колата и се махай оттам. Имаше обаче един проблем. Зои не разполагаше с друга кола, освен лимузината на Мартин. А шофьорът и бе от Центрум Секюрити. Звезда, звезда, звезда. По иронично стечение на обстоятелствата именно Мартин Ландесман, благодарение на подслушвания телефон, бе показал на екипа на операция Шедьовър как до личния му кабинет се стига през огромната и професионално оборудвана кухня по задното стълбище. Всяка сутрин, след като гребеше с лодката си един час в езерото, той се изкачваше по това стълбище от 374 до 377 метра над морска височина. Понякога се връщаше в спалнята си, за да поприказва с Моник, но обикновено отиваше право в кабинета си и въвеждаше 8 цифри в панела на системата за отключване. 8 цифри, които щяха да застанат между Михаил и най-зорко пазените тайни на Мартин Ландесман. Първото предизвикателство пред Михаил бе да измине разстоянието от общата зала до кухнята без проблеми. Задачата му се улесняваше от това, че облечените в тъмни костюми охранители на Ландесман бяха разположени пред врати и коридори, където гости не се допускаха. Входът към кухнята не се наблюдаваше от никого, а непрестанният поток от забързани сервитьори само улесняваше Мартин. Никой сякаш не обърна внимание на високия рус мъж, който влезе в кухнята с празен поднос в ръка. Нито пък някой забеляза как той заряза подноса на един плот и небрежно се заискачва по задното стълбище. С помощта на технологиите за глобално позициониране Михаил знаеше пътя до последния сантиметр. В горния край на стълбището сви вдясно и продължи точно 32 стъпки по слабо осветен коридор. После свърна вляво и се озова пред двойна врата, зад която бе преддверието на кабинета. Както се очакваше, двойната врата бе затворена, но не и заключена. Михаил отвори едната врата, мина през нея и бързо я затвори зад гърба си. В преддверието цареше непрогледен мрак. Тъкмо от това се нуждаеше, за да извърши първата стъпка от проникването. Той извади малко ултравиолетово фенерче от тайния джоб в смокинга си и го включи. Призрачният син лъч освети клавиатурата на системата. Но по-важното бе, че ултравиолетовата светлина разкри и следите от пръстите на Мартин. Върху 5 от цифрите имаше отпечатъци 2, 4, 6, 8 и 9, както и върху бутона за отключване. Михаил бързо свали капака на панела, разкривайки електронната верига, а след това измъкна втория компонент от дрехата си. С големината на iPod, устройството имаше своя собствена клавиатура и два кабела с малки метални щипци. Михаил включи устройството и закачи щипците към два от кабелите в ключалката на Ландесман. После натисна същите 5 цифри, 2, 4, 6, 8 и 9, последвани от бутона Enter. За по-малко от секунда устройството подаде към електронния чип всяка възможна комбинация от въведените цифри, след което ключалката щракна и се отвори. Михаил разкачи устройството и върна капачето на панела. После пристъпи в кабинета на Мартин и тихо затвори вратата след себе си. На стената имаше идентичен панел. Михаил го освети за секунда с ултравиолетовото фенерче и натисна бутона за заключване. Тежките резета солидно щракнаха на мястото си. Също както пред дверието, и кабинетът тънеше в пълен мрак. Михаил не се нуждаеше от светлина. Той знаеше, че компютърът на Ландесман се намира точно на 4 метра, приблизително в посока 2 часа. Мартин го бе изключил по-рано тази вечер. Сега Михаил трябваше само да пъхне своята флашка Sony в един от портовете и да задържи бутона F8, докато включва компютъра. Секунди по-късно съдържанието на хард диска вече летеше през киберпространството с скоростта на светлината. На екрана се показа диалогов прозорец с надпис «Оставащо време за upload» 1.14.32. Сега не му оставаше друго, освен да чака. Михаил пъхна в ухото си миниатюрната слушалка и се взря в прозореца. «Получават ли го?» Тихо запита той. «Получават го», отговори Габриел. «Не ме забравяйте тук». «Няма». Габриел изключи връзката. Михаил остана сам в тъмнината, вперил поглед в отброяващите се числа на компютъра на Мартин. «Оставащо време за upload» 1.13.47. «Звезда, звезда, звезда, компютърът, който приемаше данните от Вила Елма, се намираше в конферентната зала с стени от звукоизолиращо стъкло на Лондонския оперативен център, позната като аквариума.
На екрана му се четеше съобщение, идентично с това в кабинета на Мартин Ландесман. Шамрон беше единственият в залата, който не смяташе, че е време да се празнува. Опитът не му го позволяваше. Нито пък настоящото разположение на силите. Той имаше свой човек, заключен в кабинета на Ландесман, седмина други в луксозен женевски хотел, както и един паркиран на бензиностанция Мерцедес, и то в най-добре охранявания квартал в страната. Оставаше и малката подробност с популярната британска журналистка, наблюдаваща филм за глобалното затопляне в компанията на саудитски принц. Какво може да се обърка? Помисли си Шамрон, докато нервно въртеше запалката с пръсти. Какво ли може да се обърка? 64. Цюрих. За неголямата швейцарска конфедерация последните няколко месеца бяха доста отрезвяващи. Това си личеше и по призрачната тишина, спуснала се тази декемврийска вечер над Банхофщрасе в Цюрих. Доведени до ръба на несъстоятелността, най-големите банки в Швейцария се бяха видели принудени да понесат унижението на държавната помощ. Международните акцизни агенти надушиха слабостта им и сега тръбяха желанието си швейцарските финансови институции да повдигнат вуала на банковата си тайна, пазила вложителите им в продължение на векове. През това време гномите в Цюрих, едни от най-лукавите божии създания, инстинктивно се бяха покрили някъде и сега изчакваха бурните времена да преминат. Правеха го въз основа на убеждението, че американските банкери повече не можеха да защитават претенциите си за нравствено превъзходство. Разправяйте каквото щете за алчността на швейцарците, повтаряха си те, но досега тя никога не е вкарвала целия свят в рецесия. Това винаги щеше да си остане чисто американско постижение. Икономиките обаче, подобно на екосистемите, са нещо динамично. Заплахата за един конкретен вид не означава непременно заплаха за всички. Даже напротив. Често тя би могла да означава ново разкрила се възможност. Тъкмо такъв бе и случаят за предприятието, което заемаше ловно-сивото офис здание на Казерненщрасе, на брега на река Зил. Но пък тъкмо в това се състоеше и красотата на корпоративната сигурност. Мрачните облаци сякаш подминаваха някои бизнеси. Колкото и да бе необичайно, групата от подземието на Ульрих Мюлер не действаше от подземията на Центрум Секюрити. Тъкмо напротив, тя заемаше няколко просторни офиса на най-горния етаж, свидетелство за сериозния принос на това звено за финансовите успехи на фирмата. Неколцина представители от висшия и състав тази вечер бяха на смяна, следайки зорко две по-чувствителни операции. Едната беше процедура за изнудване в Берлин, а другата – закриване на сметка в Мексико Сити. Случаят в Мексико бе от особена важност, понеже ставаше дума за държавен прокурор, който смяташе, че води свещена война и си пъхаше носа, където не трябва. Мократа поръчка бе поверена на местен подизпълнител, професионален наемник, до чието услуги често прибягваха мексиканските наркобарони. Такъв бе предпочитаният метод на работа за групата от подземието. Когато бе възможно, прибягваха до услугите на опитни професионалисти и рецидивисти, които нямаха представа за кого работят. Това свеждаше до минимум рисковете за фирмата и ограничаваше възможните щети в онези случаи, когато операцията не се развиеше по план. Въпреки огромната значимост на операциите в Берлин и Мексико Сити, тази вечер Ульрих Мюлер отсъстваше от седалището на Центрум Секюрити. Вместо това, по причини, все още неизвестни за него, той седеше в колата си на един празен паркинг няколко километра южно от градския център, на западния бряг на Цюрихското езеро. Мястото бе избрано от Карл Хубер, бивш подчинен на Мюлер от швейцарските служби за вътрешно разузнаване, по-известни като ДАП, или Дирекция за анализ и превенция. Хубер му бе казал, че иска да му предаде важна информация. Нещо, което не можело да се обсъжда по телефона или в затворено помещение. Гласът на Карл бе звучал тревожно, но пък това бе характерно за него. Мюлер погледна часовника си и след това отправи поглед на юг. Оттам идваше кола. Явно Хубер пристигаше на време. Автомобилът сви в паркинга с угасени фарове и спря на сантиметри от бронята на Мюлер. Той сбърчи чело. Както обикновено, Карл действаше безупречно. Миг по-късно човекът от ДАП се настани на пътническата седалка до Мюлер. В скута му се появи лаптоп. Изглеждаше, сякаш току-що е научил за нечия смърт. Какъв е проблемът, Карл? Виж. Хубер включи лаптопа и кликна на една икона.
Секунди по-късно Мюлер чу гласа на собственика на Центрум Секюрити. Водеше много личен разговор с жена си. От качеството на звука беше явно, че разговорът се извършваше лице в лице, а микрофонът се намираше на не повече от 2-3 метра. Улрих слуша няколко секунди и после с отривист жест на ръката даде знак на бившия си служител да го спре. Откъде си се здобил с това? Хубер погледна нагоре, но не каза нищо. От Оникс. Карл кимна утвърдително. Какъв е източникът? Мобилният телефон на Ландесман. А защо службите за вътрешна сигурност на Швейцария подслушват личните разговори на Мартин Ландесман? Не сме ние. Друг го подслушва. Освен това са се докопали не само до телефона му. А какво друго? До лаптопа му. Мюлер пребледня. Какво виждате? Всичко, Улрих. Под това разбирай всичко. Оникс ли? Хубер кимна утвърдително. Оникс. Двамата мъже имаха предвид не полупрозрачната форма на кварца, а службата за специални разузнавателни средства на швейцарските власти. Умалена версия на програмата Ешелон на Агенцията за национална сигурност, Оникс имаше способността да прихваща глобалните комуникации и телефонния трафик, както и случващото се по интернет. Непосредствено след инсталирането и през 2005 година, Оникс бе открила една от най-експлозивните тайни на света, когато наземна станция високо в швейцарските Алпи бе прихванала факс между външния министър на Египет и неговия посланик в Лондон. Факсът в последствие спомогна за разкриване на тайните затвори на ЦРУ за задържане на заподозрени терористи от Ал-Кайда. Въпреки настоящите обстоятелства, Улрих Мюлер за миг се замисли върху иронията на случващото се. Оникс бе изградена да краде тайните на враговете на Швейцария. А сега системата по случайност бе прихванала тайните на един от най-влиятелните бизнесмени в страната. Как Оникс е стигнал до това? Запита Мюлер. Компютрите са го хванали. Компютрите хващат всичко. Кога? Малко след като хард дискът на Ландесман минал през сателитите, филтрите на Оникс прихванали няколко ключови думи. Материалът автоматично бил маркиран и пратен на експерт от Цимервалд за допълнителен анализ. След няколко часово ровичкане анализаторът открил, че телефонът на Мартин Ландесман също е подслушван. Моята служба току-що бе уведомена. Но Оникс наблюдава трансмисиите вече няколко дни. Целият материал се изпраща на ДАБ за по-нататъчни следствени действия. Мюлер притвори очи. Беше истинска катастрофа. От колко време е компрометиран телефонът? Трудно е да се каже, свираме не Хубер. Най-малко от седмица. А може би и от повече. А компютърът? От екипа на Оникс смятат, че е ударен по същото време. Кои ключови думи са отключили автоматичното маркиране? Думи, свързани с прехвърлянето на определени стоки към определена страна на източния бряг на Персийския залив. Ключовите думи касаят китайска компания с седалище в Шънджън на име хардуер и оборудване ХТ. Хубер направи пауза и после запита, чува ли си я досега? Не, отвърна кратко Мюлер. Дали Ландесман има някакви връзки с нея? Улрих повдигна вежда. Не допусках, че срещата е официална, Карл. Не е официална. Мюлер се прокашля. Доколкото ми е известно, господин Ландесман няма връзки с хардуер и оборудване ХТ от Шънджън. Радвам се да го чуя, но се боя, че от ДАП подозират друго. Какво се опитваш да кажеш? Да кажем само, че върху шефа се оказва натиск да нареди официални следствени действия. Можеш ли да го спреш? Полагам усилия. Положи повече усилия, Карл. Фирмата ти плаща предостатъчно, за да се грижиш подобни неща да не се случват на нашите клиенти. Да не говорим пък за шефа. Хубер сбърчи чело. Защо не го повториш малко по-високо? Не съм сигурен дали наземната станция на Оникс във Вале успя да запише всичко. Мюлер не отговори. Има един фактор, който работи във ваша полза, рече Хубер. Нито ДАП, нито федералните служби ще са особено въодушевени да започнат потенциално неуспешно разследване във време като това. Особено пък когато се отнася до всенароден любимец като вашия собственик. Мартин е светецът покровител на Швейцария. И можете да бъдете сигурни, че неговите високопоставени приятели много сериозно ще се замислят, преди да подхванат нещо, което може да опетни репутацията му. Мартин е ценен за тази страна. Но...
Винаги съществува риск това да изтече към пресата, както се случи с египетския факс. Ако това стане, Хубер направи пауза. Както знаеш, тези неща понякога заживяват собствен живот. От Центрум Секюрити ще ти бъдат особено признателни, ако се умееш да го задържиш далеч от носа на пресата, Каро. Колко признателни? Сумата ще ти бъде прехвърлена още в понеделник сутринта. Хубер затвори лаптопа. Има и още нещо, което трябва да се вземе предвид. Който го е сторил, е бил добър. Изключително добър. Но и са му помогнали. Кой му е помогнал? Някой отвътре. Някой, който има достъп до телефона и компютъра на Мартин. На твое място бих започнал да съставям списък с евентуалните заподозрени. После бих закопчал всеки от тях за един радиатор, докато не установя кой е виновният. Благодаря за съвета, Каро. Нашите методи са малко по-фини. Хубер се усмихна горчиво. Кажи го на Рафаел Блох. Звезда. Улрих Мюлер се отправи обратно към центъра на Цюрих с висока скорост, осмисляйки наученото. Някой отвътре. Някой, който има достъп до телефона и компютъра на Мартин. Макар да бе възможно Мартин да е бил предаден от свой служител, Мюлер го смяташе за крайно невероятно. В последна сметка целият персонал на Global Vision Investments преминаваше през изключително стриктен филтър и редовни проверки. Улрих подозираше, че предателят се крие доста по-близо до Мартин. Може би дори бе някой, който редовно споделяше неговото легло. Той паркира на Казернен штрасе и се изкачи по стълбището. Един оперативен агент на групата от подземието се опита да му съобщи новата информация за операциите в Берлин и Мексико Сити. Мюлер го подмина, без да каже и думичка, и влезе в кабинета си. Компютърът му беше включен. Той се поколеба няколко секунди и после отвори списъка с гостите за таз вечерния гала прием на един свят във Вила Елма. Екипът на Центрум Секюрити бе извършил предварителна проверка на абсолютно всеки го от тези 300 поканени. Към края на списъка Мюлер забеляза името, което търсеше. Той грабна телефона си и започна да набира номера на Мартин. После осъзна грешката си, затвори и вместо това набра номера на Йонас Брунер. След третото позвъняване Брунер отговори с понижен душе под глас. «Къде си?» – запита Мюлер. «В балната зала». «Какъв е този шум?» «Филмът на господин Ландесман». Мюлер изруга тихо. «Виждаш ли британската репортерка?» Брунер отговори след няколко секунди. «В задния край на залата е». «Кавалерът и там ли е?» Отново мълчание, а после. Него не мога да го видя. Мамка му. Какво има? Улрих не отговори веднага. Вместо това даде на телохранителя поредица от точни инструкции. Накрая запита. Колко хора имаш там тази вечер? 40. Мюлер затвори телефона и бързо набра транспортния отдел на Центрум Секюрити. Искам хеликоптер. В каква посока? Докато излетим, ще знам. Кога ви трябва? Веднага. 65. Женева. За толкова едър човек Йонас Брунер беше смайващо тих в придвижването. Никой не извърна глава след него, когато той се запъти към Мартин. Никой не повдигна вежди, когато прошушна няколко думи в ухото на Мартин. Самият Ландесман обаче сякаш се стресна от чутото, но бързо се овладя и пъхна бледната си длан във вътрешния си джоб. Оттам се появи неговата Nokia N900. Екранчето и светна за кратко и после угасна, изключено. Мартин веднага подаде телефона на Брунер, а после се изправи и двамата излязоха тихо от залата. Неколцина от гостите вече бяха забелязали движението и го гледаха неспокойно. Сред тях бе и популярната британска журналистка, седнала до саудитски принц с несметно състояние. Когато Мартин излезе през вратата, тя върна поглед към филма, като отчаяно се опитваше да не показва нарастващия си страх. Сигурно просто се е отекчил до смърт, каза си тя, без сама да си вярва. Зои винаги разпознаваше кога Мартин е отекчен. Но сега той не бе отекчен. Беше бесен. Звезда. Габриел свали слушалките, провери връзката, сетне прогреса на прехвърлянето и натрака нещо на клавиатурата си. После тревожно погледна Лавон. Получаваш ли все още звук от телефона на Зои? Съвсем ясно. Защо? Телефонът на Мартин изчезна. Вижда ли се на глобалното позициониране? Не. Значи може да го е изключил. Защо да го прави? Хубав въпрос. Какво ще правим?
Габриел написа 5 думи на лаптопа си и натисна бутона за изпращане. После се включи в слушалката на Михаил. Може би имаме проблем. Какъв? Габриел поясни. Съвет. Не мърдай оттам. И ако нахлуят охранители? Издърпай флашката. И какво да я правя? Габриел прекъсна връзката. Звезда, звезда, звезда. Съобщението на Габриел се появи мигновено на екраните в лондонския оперативен център. Телефонът на Мартин изключен. Инструкции? Елдриан Картер тихо изруга. Узина вод затвори очи и дълбоко издиша. Хората изключват телефоните си по какви ли не причини, предположи Греъм Сеймър. Така е, призна Навод. Но не и Мартин. Мартин никога не изключва телефона си. Човекът там е твой, Узи. Ти решаваш. Колко време ни остава от трансмисията на данните? 21 минути и нещо. Какви са шансовете да имаме каквото ни трябва? Не съм експерт, но бих казал 50 на 50. Навод погледна към Шамрон. Аристоически удържа на погледа му, сякаш му казваше, че именно в такива мигове се гради кариера. Искам по-добър шанс от 50 на 50, рече Узи. Значи чакаме. Навод кимна. Чакаме. Звезда, звезда, звезда. Михаил се придвижи тихо до прозореца, разтвори едва-едва завесите и надникна към градината на Ландесман. Беше на 6 метра височина. Долу вардеше охранител. Но това нямаше значение. Прозорците на кабинета бяха бронирани и не се отваряха. Михаил се върна на бюрото и провери диалоговия прозорец на компютъра. 18.26. 18.25. 18.24. Не мърдай оттам, повтори си той на ум. Ами Зои. Звезда, звезда, звезда. Йонас Брунер и хората му разполагаха с офис на приземния етаж на къщата, недалеч от кухнята. Двамата с Ландесман влязоха вътре и набраха номера на Улрих Мюлер в Цюрих. Защо да си изключвам телефона? Компрометиране. Компрометиран ли? Телефонът ти излъчва всичко, което ти се случва, Мартин. Компютърът ти също. Вече бледото лице на Ландесман изгуби всякакъв цвят. Кой го е сторил? Още не знам с абсолютна сигурност. Но е възможно тази вечер да са дошли за втора порция. Какви ги говориш? Мюлер сподели опасенията си. Ландесман го изслуша мълчаливо и после затръшна слушалката. Как да процедирам, господин Ландесман? Откри руснака. Азои. Дай ми няколко от хората си. Аз ще се оправя с нея. Звезда, звезда, звезда. На Брунер му трябваха само няколко минути, за да се увери, че Михаил Данилов, кавалерът на Зои Рид, не се намира в залата, където се излъчваше най-новата филмова продукция на Един свят. Отколко време отсъстваше господин Данилов, не се знаеше. Конкретното му местонахождение също не бе известно, макар че на Брунер не му отне дълго време да реши откъде да започне издирването. Той правилно реши да не отива сам и взе с себе си 4 от хората си с най-внушително телосложение. Те се изкачиха по задното стълбище възможно най-спокойно. Когато излязоха от полезрението на гостите, всеки от тях измъкна по един зигзауер 226. В горната част на стълбището те изминаха мълчаливо няколкото метра от коридора. Тихите им стъпки допълнително се омекотяваха от дебелия килим. 32 крачки по-нататък те се спряха и се обърнаха наляво. Вратите към преддверието бяха затворени. Крилата се разтвориха в пълна тишина. Брунер протегна ръка към панела и се спря за секунда. Тук приключваше тихото им придвижване. Но нямаха друг избор. Той въведе 8-те цифри и натисна Enter. След това постави ръка на дръжката и изчака резетата да штракнат. Звезда, звезда, звезда. Мартин се върна в залата малко преди края на филма и седна до Моник. Трябва да ги кажа нещо, тихо изрече той с вперени в екрана очи. Не мисля, че това е подходящото време и място, Мартин. Всъщност се опасявам, че... Моник го изгледа. Какво си направил? Нуждая се от помощта ти, Моник. А ако откажа? Ще изгубим всичко. Звезда, звезда, звезда. Мъжът, който скочи като хищник върху Йонас Брунер и неговите подчинени, имаше 2 преимущества. Първото бе, че виждаше по-добре, понеже бе прекарал цял час в този кабинет на тъмно и очите му бяха привикнали към сумръка. Второто беше неговата подготовка.
Да, Брунер и хората му действително бяха ветерани от швейцарската армия, но пък стройният руснак след едно сиви очи беше възпитаник на Саярет Маткал и беше експерт по крав мага, официалното бойно изкуство на израелските военни разузнавателни служби. Ако на това изкуство му липсва изящество, то липсата се компенсира от ефективността и първичната бруталност. Доктрините му са прости. Непрекъснато движение и непрестанно нападение. Започне ли двубоят, няма свършване, докато опонентът не бъде повален на земята, нуждаейки се от спешна медицинска помощ. Руснакът се би неустрашимо и в почти пълно мълчание. Той счупи носовете на двама судари с отворена длан, спука нечия челюст с изкусен удар с лакът, а един ларингс пострада толкова сериозно, че собственикът му щеше да говори с хриптене до края на живота си. В крайна сметка обаче той беше надвит от численото превъзходство и теглото на противниците си. След като успяха да го обезвредят, Брунер и хората му продължиха да го удрят яростно, докато не изпадна в безсъзнание. Тъкмо в този момент от долния етаж избухнаха възторжени аплодисменти. За един кратък миг Брунер си представи, че са за него. Уви, не бяха. Документалният филм на един свят току-що бе приключил, а Свети Мартин попиваше ласкателствата на гостите си. Звезда, звезда, звезда. Габриел не чу аплодисментите, а само ожесточената схватка преди тях. В следващия миг гласът на Йонас Брунер нареди на хората си тихо да отведат господин Данилов долу в избата. Когато сигналът от радиото се изгуби, Габриел не се опита да го възстанови. Вместо това набра телефона на Зои и притвори очи. Вдигни телефона си, Зои. Вдигни проклетия телефон. Звезда, звезда, звезда. Зои бавно се придвижваше заедно с редицата гости към изхода на залата, когато усети потупване по рамото. Тя се обърна и с изненада видя усмихнатото лице на Моник Ландесман. Репортерката усети как бузите й пламват, но се умя да отговори на усмивката. Мисля, че формално не сме се запознавали, Зои. Моник протегна ръка. Мартин ми е разказвал толкова много за вас. Той много се възхищава на работата ви. Ако на света имаше повече бизнесмени като съпруга ви, госпожо Ландесман, сигурно нямаше да има за какво да пише репортажи. Зои не бе сигурна откъде скалъпи тези изречения, но Моник, изглежда, остана доволна от думите й. Надявам се, че филмът ви хареса. Мартин много се гордее с него. С основание. Моник постави обсипаната си с накити длан на рамото на Зои. Бих искала да обсъдя нещо с вас, Зои. Може ли да поговорим насаме? Журналистката се поколеба, несигурна как да постъпи. После кимна. Прекрасно, рече Моник. Заповядайте насам. Тя поведе Зои през залата, после през две високи врати и по-осветен от полилей коридор. Към края му имаше неголям, но пищно украсен салон, какъвто Зои бе виждала при посещението си във Версай. Моник застана на прага и с усмивка я покани да влезе. Младата жена така и не видя ръката, която притисна устата й. Нито тази, която изтръгна вечерния дамски плик от ръцете й. Тя се опита да се съпротивлява, но безуспешно. Опита се да извика, но едва дишаше. Докато телохранителите я изнасяха от помещението, Зои успя да извие глава и да погледне умолително към Моник. Но Моник не я видя. Тя вече се бе обърнала и крачеше обратно към приема. Звезда, звезда, звезда. Мартин бе застанал в средата на приемната зала, заобиколен от хора, както обикновено. Моник се приближи до него и собственически обви ръка около кръста му. Всичко наред ли е? Попита той. Напълно, скъпи, прошепна тя и го целуна по бузата. Но ако още веднъж посмееш да ми изневериш, лично ще те унищожа,